9. Мога да те нарисувам така. Запреден в нишки, вшити в тъкан. Искра в тъкан в детето нявгашно. Присвито в гънките на тъмна нощ. А демони задъгъла на взора ти, се стичат из крака на арахниди. Пърхат и те стягат здраво, та да се хранят после с теб. А мога да те нарисувам и така. Лежиш пребит в несвяст, край пътя. Издебнат в черната му диря. А спомени задъгъла на взора ти, в кълта изсмукват сока мръсен. Изцеден сок от минало несбъдвано. И всичкото, което е могло да бъде. Да, мога да те нарисувам и така. Да можеш епашкула да разкъсаш, и да разгърнеш пак, детето нявгашно. Издебнат, врада народ, изхвърленият на брега гол и сив млад мъж лежеше неподвижно на пясъка. В дългата му кафява коса се бяха оплели клонки и водорасли. Люспести птици щъкаха по край тялото, със зяпнали в горещия въздух ръбати клюнове. При появата на Уидал се пръснаха и крилета им заплющяха във въздуха. А щом трите нахта заслизаха от стръмнината, птиците нададоха крясъци и възвиха над вълните. Уидал приклекна до младежа, огледа го за миг, след което го обърна по гръб. Събуди се, младък. Очите се отвориха рязко, изпълнени с ужас и болка. Устата зяпна, вратът се изпъна и въздухът се изпълни с пронизителни писъци. Младежът се сгърчи, краката му заритаха в пясъка, пръстите му се вкопчиха в черепа. Уидал си седна на задника и зачака. Писъците преминаха в хрипове, после, в плач. Конвулсиите затихнаха, преминаха в резки тръпки и младежът бавно се сви на пясъка. Май става по-леко. А дано, измърмори Уидал. Главата се завъртя и две ококорени очи срещнаха погледа му. Какво? Къде? Двата въпроса, на които най-малко бих могъл да отговоря, младък. Хайде да пробваме с по-лесните. Аз съм Уидал, някогашен жител на третия град на Мекрос. Ти си тук, където и да е това тук, защото господарят ми го иска. Надигна се с пъшкане. Можеш ли да стоиш прав? Той те чака навътре в сушата, не е далече. Очите се изместиха и съсредоточиха върху трите нахта на ръба на височината. Какво са онези? Какво прави едното? Бокарал. Нахти. Наричай ги както искаш. Като мене. Оня, дето прави гнездо, е пил, млад мъжкар. Точно това гнездо му отне почти седмица, виж само колко е въодушевен, гласи го, тук клонка заплете, там водорасло, обикаля и обикаля, оглежда с критично око. Другият мъжкар е и там, дето гледа пил, е Райнд. Още малко и ще се пукне от смях, ще видиш. Женската, дето се дое горе на скалата, е Мейп. В много подходящ момент дойде, момче. Само гледай. Строителят на гнездото, пил, вече се отдръпваше от сложната конструкция на стръмното, въртеше черната си опашка и клатеше доволно глава. На 15 крачки от гнездото седна на земята, скръсти ръце и се зазяпа в безцветното небе. Женската, Мейп, спря да се перчи, врътна се и закрачи небрежно към гнездото. Пил се стегна, личеше, че му е трудно да не откъсва поглед от сивото небе. Като стигна до гнездото, Мейп се поколеба за миг, след което налетя. Плавай, водорасли и клонки се разхвърчаха на всички страни. След няколко мига бяз гнездото беше дивашки опустошено, а Мейп клечеше сред руините и пикаеше. Райнд се търкаляше по земята и се кикотеше, а Пил седеше, клюмнал отчаяно. Не знам колко пъти вече става това, въздъхна Уидал. Как така говориш езика ми? Понаучил бях някоя и друга дума, от търговци. Господарят ми май направи нещо да го подобри. Дар, можеш да го наречеш, един от многото, за които не съм молил. Подозирам, че и ти ще изпиташ същото, младък. Хайде, трябва да вървим. Младият мъж с мъка се изправи. Висок си, отбеляза Уидал. Но и по-високи съм виждал. Лицето на младия мъж отново се сгърчи от болка и той се преви на две. Уидал пристъпи до него да го подкрепи, преди да е паднал. Призрачна болка, младък. Призрачна болка и призрачен страх. Надвия. Не е. Истинска е. Истинска е, кучи сине. Цялата тежест на младия се отпусна на рамото му и Уидал се стегна. Я стига. Я се изправи. Не става. Умирам. Изправи се, проклет да си. И Уидал грубо го блъсна напред. Младежът се олюля, изправи се бавно, вдиша хрипливо и затрепери. Толкова е студено. Дъхна глуглата, тук ще се изпечеш от жега, човече. И с всеки ден става все по-горещо. Младият се обгърна с ръце и го изгледа. Ти от колко време живееш? Живееш тук?
Повече, отколкото би ти харесало. Някои неща не ги избираш сам. Никой не ги избира. Хайде, че господарят ми губи търпение. След мен. Младият се затътри след него. Каза господарят ми. Нима. Къде са ми дрехите? Къде са ми? Все едно. Ако взема да си спомням, ще ме заболи. Остави. Излязоха горе и нагазиха през повехналите треви. Нахтите тръгнаха след тях, дюдюкаха, подскачаха, пръхтяха и подтичваха по дирите им. На 200 разтега напред сред степта се виждаше схлупена опърпана шатра от избеляло оцапано зебло. От широко разтворения вход бълваха вълма сиво кафяв дим. Вътре седеше закачулена фигура. Това ли е той? Господарят ти? Значи си роб. Слуга съм, но не собственост, отвърна Уидал. Но кой е той? Уидал го погледна през рамо. Той е бог. Забеляза неверието на лицето на младия и се усмихна кисело. Вярно, виждал е и по-добри времена. Нахтите изведнъж спряха и се сгушиха един в друг. Още няколко крачки през повехналите треви. Уидал влезе и каза. Намерих го на брега. Малко преди да го докопат летящите гущери. Мрак криеше лицето на сакатия бог като всеки път, когато повикаше при себе си Уидал. Димът от горящия мангал изпълваше шатрата, понесен на пелена от лекия ветрец. Разкривена кокалеста рука се показа от гънките на единия рукав и богът махна и изхриптя. По-насам. Седни. Ти не си мой бог, рече младият. Седни. Не съм дребнав, нито обидчив, млади войне. Младежът се поколеба, после бавно приседна, кръстосал крака и пак обгърна с ръце треперещото си тяло. Студено. Някакви кожи за госта ни, Уидал. Кожи ли? Че то нямаме. Млъкна, щом забеляза скупчената току до него меча кожа. Набута я в ръцете на младия. Сакатия бог хвърли шепа семена върху жравата в мангала. Те запукаха и димът се усили. Мир. Стопли се, войне, докато ти говоря за мира. Историята не греши и дори най-неукият смъртен би могъл да го разбере, след безброй повторения. Ти гледаш на мира като на нещо не много повече от липса на война, нали? Може би, погледнато повърхностно, е точно така. Но позволи ми да ти опиша характеристиките на мира, млади ми приятелю. На това все проникващо затъпяване на сетивата, на този упадък, в който ли не е културата, доказва нежечастност все по-усилващата се обсебеност към низши страсти. Добродетелите на върховния риск, доблест, вярност, саможертвеност, се развяват като дрипави икони, разменна монета за най-низшия труд. Колкото по-дълго трае мирът, толкова по-често се използват тези слова, изтъркват се и се похабяват. Сантименталността властва над сивото ежедневие. Всичко се превръща в подигравка на самото себе си, а духът става неспокоен. Сакатия бог замълча и вдиша хрипливо. Питаш се дали това не е крайен песимизъм. Позволи ми да ти опиша какво идва след период на мир. Седят стари войни в кръчмите, разправят истории за буйна младост, за миналото си, когато нещата са били много по-прости и ясно очертани. Не са слепи за упадъка около себе си, не са неуязвими за липсата на почит към самите тях, към всичко, що са дали за своя крал и за отечеството, за своите съграждани. А младите не бива да затъват в забрава, продължи той. Винаги има врагове отвъд границите, а и да няма, все ще се измисли някой. Стари грехове, изровени от равнодушната пръст. Обиди и открити оскърбления, или мълва за тях. Внезапно осъзната заплаха, която изобщо не е съществувала досега. Причините не са важни, важното е, че войната я поражда мирът, а тръгне ли се веднъж по пътя, инерцията е неустойма. Старите войни са доволни. Духът на младите е пламнал и настървен. Кралят се бои, но все пак е облегчен от вътрешните напрежения. Войската вади маслото и бруса. Кипи в ковачниците разтопеното желязо и наковалните кънтят като камбани на храм. Търговци на зърно, оръжейници и шивачи, коне търговци и безчет още снабдители се усмихват, доволни от неизбежните печалби. Нова енергия е обзела кралството, а малкото гласове, които се вдигат против, набързо биват потушени. Обвинения в измяна и масови екзекуции набързо усмиряват съмняващите си. Сакатия бог разпери ръце. Мирът, мой млади войне, се ражда в облегчение, търпи се в умора и умира в лъжлив спомен. Лъжлив? А, може би съм прекалено циничен. Твърде стар, твърде много видял. Дали наистина съществуват неща като доблест, вярност и саможертва?
Дали тези добродетели не се пораждат само в крайни състояния? Кое ги превръща в празни слова, слова, обезценени от твърде честата им употреба? Кои са онези правила на съхранението на духа, които цивилизацията непрестанно изкривява и над които се надсмива? Леко се извърна и Уидал усети върху себе си незримия поглед на Бога. Уидал от третия град. Ти си се сражавал във войни. Ковал си оръжия. Познавал си и вярност, и чест. Виждал си и храброст, и саможертва. Какво би казал ти за всичко това? Нищо, отвърна Уидал. Хриплив смях. Боиш се да не ме разсърдиш, нали? Няма нужда. Давам ти право да кажеш каквото мислиш. Седял съм аз по кръчми, заговори Уидал. С приятели ветерани. Подбрана компания, да речем, не толкова заслепени от сантименталност, че да изпитват носталгия по жестоки и ужасни времена. Дали си бъбрим за онези дни от младостта? Не. Дали си говорим за война? Не, стига да можем да го избегнем, а много сме се старали да го избягваме. Защо? Защо ли? Защото в ума ти се връщат лица. Все млади, редят се едно след друго. Защото за верността не бива да се говори, защото честта е в това да изтърпиш. А куражът, в това да оцелееш. За тези добродетели се мълчи, оковани. Тъй е, изхриптя Бога ти се наведе напред. Но колко щедро се множат във времена на мир. Повтарят ги в упоение, сякаш високопарното им изброяване доказва, че ги притежаваш. Не те ли карат всеки път да затрепериш, щом ги чуеш? Не се ли стягат на възел вътрешностите ти, за гърлото не те ли стискат? Не чувстваш ли как гневът се? Да, изръмжа Уидал. Щом чуя да ги изрекат, за да подстрекават хората за нова война. Сакатия бог помълча за миг, после махна пренебрежително с ръка. Погледът му се прикова в младия воин. Говорих за мира като за проклятие. Отрова, отслабваща духа. Кажи ми, войне, пролива ли си кръв? Младежът потръпна под кожите, лицето му се сгърчи от болка. И от страх. Пролива ли съм кръв? Проливал съм, да. Много кръв. Навсякъде. Аз не. Не мога. О, дъщерите да ме вземат. О, не, изсъска сакатия бог. Не дъщерите, аз те взех. Избрах те. Защото твоят крал ми измени. Твоят крал зажадня за могъществото, което му предложих, но не за да стане завоевател. Не, той реши само да направи себе си и народа си неуязвими. Кривите пръсти се стиснаха в юмруци. Лошо. Сакатия бог се сгърчи под дрипавите одеяла и закашля хрипливо. Най-сетне пристъпът стихна. Нова шепа семена върху въглените, нови гъсти вълмадими. Избрахте, Рулат Сенгар, заради моя дар. Помниш ли? По лицето на младия воин пробяга отчаяние, а след него – ужас. Той кимна. Аз умрях. Е, всеки дар си има цена, промълви сакатия бог. В този меч са вложени сили, Рулат Сенгар. Невъобразими сили. Но трудно се поддават на волята ти. Трябва да заплатиш за тях. В битка. С смърт. Не, нека да съм по-точен. С твоята смърт, Рулат Сенгар. Зацапаният меч незнайно как се озова в ръката на сакатия бог и той го хвърли пред младия воин. Първата ти смърт вече дойде и с това уменията ти, силите ти, нараснаха. Но това е само началото. Вземи оръжието си, Рулат Сенгар. Ще понесеш ли по-лесно следващата си смърт? Вероятно не. Но с времето може би. Уидал се вгледа в ужаса, изписан на лицето на младия воин, и зад него съзря проблясък на амбиция. Не се извръщай, качулати. И в един дълъг, замръзнал миг Уидал видя как амбицията лумна като пламък зад очите на Тайст Едор. Ах, добре е избрал сакатия бог. И все едно дали ще го отречеш, или не, Уидал, собствената ти ръка дълбоко е заровена в това. Много дълбоко. Димът се сгъсти, завихри се и за миг заслепи Уидал, докато Рулат Сенгар посягаше към меча. Божия милост ли? Не беше убеден. До 4 дни посланичеството на ледариите щеше да пристигне. 2 нощи бяха изтекли, откакто кралят магиосник бе призовал Серен, Хул и Бурудбледия на аудиенция на масата за пир. Бурут беше с повишен дух, развой, който не изненада Серен Педак. Търговците с по-обуздана алчност за печалба предпочитаха дългосрочната перспектива пред рискованите начинания. Винаги се намираха търговски хищници, жадуващи за раздори и печелещи от това, но Бурудбледие не беше от тях. Въпреки желанията на властите в Ледерас, привлекли Бурук за военната кауза, търговецът не искаше война. А след намека на Ханан Мосак,
чедорите ще търсят мир, смутът в душата му се беше отложил. Проблемът беше иззет от ръцете му. Ако кралят магиосник искаше мир, чакаше го борба. Но доверието на Серен Педак към Ханан Мосак беше укрепнало. Водачът на едорите беше умен и гъвкав. Нямаше да има никакви машинации в договора, никаква измама, съшита в тъканта на щедри заявления. От раменете й бе паднало бреме и облегчението се вгорчаваше единствено от Хулбедикт. Той трябваше да разбере, че желанията му няма да бъдат удовлетворени. Поне от страна на Ханан Мосак. Ако толкова държеше на тази война, то тя трябваше да дойде от страна на ледариите. Ето защо, ако държеше да продължи по този път, Хул трябваше да смени позициите си. Да престане външно да е на страната на Тайст, е дори да се окаже прилепен към поне част от ледарийската делегация, фракция, характерна с присъщото и коварство и неутолима алчност. Хул беше напуснал селището и сега бе някъде из горите. Тя знаеше, че ще се върне за срещата за мирния договор, но едва ли преди това. Не му завиждаше на трудния избор, пред който беше изправен. С подновена енергия Бурудбледие реши да се залови с продажбата на желязото си и затова помоли Аквитора да го придружи. Щом тръгнаха към ковачниците, с тях затътриха крака и трима нереки, всеки понесъл тежък железен слитък. След пира в дома на краля магиосник беше завалял проливен дъжд. Водата се стичаше на мръсни вади по каменните улици. Ръждиви облаци бяха надвиснали ниско над ковачниците, покрили смазни сажди стените от камък и дърво. Роби, загърнати в дебели на метала против дъжд, щъкаха по тесните пътечки. Серен поведе Борук и слугите му към една масивна каменна постройка с високи и тесни като амбразури прозорци и с вход на три стъпки над каменната алея, обрамчен от колони от черно дърво, резбованота й, че да наподобява кован бронз, чак до вдлъбнатините и нитовете. Вратата също беше от черно дърво, инкрустирано с сребро и черно желязо, на архаични фигури, Серен подозираше, че са магически прегради. Обърна се към Борук. Трябва първо да вляза сама. Вратата изведнъж се отвори широко и тя се стресна. Отвътре излетяха трима едори и я подминаха. Тя зяпна след тях, удивена от напрегнатите им физиономии. Сърцето й се сви от страх. Върни нереките. Станало е нещо. Търговецът не възрази. Махна с ръка и тримата нереки забързаха обратно. Вместо да влязат в сградата на гилдията, Серен и Борук тръгнаха по централната улица. Все повече едори излизаха от къщите или от страничните улички от двете страни на подстъпа към благородническия квартал. Всички мълчаха. Какво става, Аквитор? Тя само поклати глава, спря и каза. Тук е добре. Имаха добра видимост към улицата, на 200 или повече крачки. В далечината се бе появила процесия. Серен преброи петима войни едор, единият накуцваше и се подпираше на тояга. Други двама теглеха по хлъзгавите каменни плочи две шейни. Четвърти крачеше малко пред останалите. Това не е ли Бинадас Сенгар? Попита Борук. Онзи стоягата. Серен кимна. Изглеждаше болнав, изтощен от многото пластове магически цяр. Войнат, който крачеше най-отпред, явно беше роднина на Бинадас, може би брат. Това значи трябваше да е групата, пратена някъде от Ханан Мосак. И ето че видя стегнато с ремъци на една от шейните увито в кожи тяло, кожи, а под тях явно късове лед, защото от двете страни капеха ручейчета. Повече от зловеща сцена. Това бе труп, с нищо не можеше да се сбърка. Но те карат труп, прошепна Борук. Къде са ходили? Тези овързани кожи. На север значи. Но там няма нищо, нищичко освен лед. Какво е поискал от тях кралят магиосник? Прорицанията на пернатата вещица изведнъж се върнаха в ума и мразът в костите и се усили. Хайде, прошепна тя. Във вътрешния двор. Искам да видя това. И тръгна. Стига да ни пуснат, промърмори Борук и забърза след нея. Ще стоим отзад и ще си мълчим. Вероятно ще са твърде заети, за да ни обърнат внимание. Не ми харесва това, Аквитор. Никак. Тя поклати глава, но си замълча. Минаха по моста много преди процесията, макар да беше ясно, че вестта ги е изпреварила. Всички знатни фамилии се бяха струпали във вътрешния двор и стояха неподвижни под дъжда. Най-отпред бяха Томат и Урут, около тях и робите им имаше свободно пространство. Това е един от братята Сенгар, прошепна Серен Педак. Борук я чу. Томат Сенгар е бил преди време съперник на Ханан Мосак за трона. Чудно как ли ще го приеме това? Тя го изгледа.
Откъде знаеш? Информираха ме за някои неща, Аквитор. Предвид обстоятелствата не би трябвало да ви изненадва. Процесията вече беше стигнала до моста. А! Борук въздъхна. Кралят магьосник и неговите кариснан излизат от цитаделата. Одина аз стоеше на крачка вдясно за Дорот. Дъждът се стичаше по лицето му. Рулат Сенгар беше мъртъв. Безразлично му беше. Млад воин, нетърпелив и пламенен. Много имаше като него и един по-малко, не беше толкова важно. Това, че беше Сенгар, буквално гарантираше, че ще възложат подготовката на тялото на Одина аз. Не гореше от желание. 3 дни за ритуала, включително бдението. Някак разсеяно прехвърляше в ума си възможностите, докато дъждът се просмукваше под яката му и сигурно се бе насъбрал в качулката, не си бе направил труд да я придърпа над главата си. Ако Рулат беше останал некръвен, монетите щяха да са медни, с каменни кръгове на очите. Ако беше пуснал кръв и беше паднал в битка, щяха да се използват златни монети. Ледарийски най-вече. Достатъчно, за да откупят принц. Екстравагантно разточителство, за което обаче мислеше с някаква странна наслада. И все пак вече си представяше вонята на горяща плът. Гледаше как групата минава по моста. Феар теглеше шейната, в която лежеше увитото в кожи тяло на Рулат. Бинада скуцаше лошо, раната явно беше сериозна, за да не се поддаде на изцаряващата магия, което вече трябваше да са му направили. Терадас и Мидигбун. И Трулсенгар, най-отпред. Без неизменното му копие. Е, битка е било. Одина аз, носиш ли си нещата? Глухо попитал Рут. Да, господарке, с мен са, отвърна той и потупа увисналата от лявото му рамо кожена торба. Добре. Няма да губим време с това. Ти ще подготвиш тялото. Никой друг. Да, господарке. Въглищата са разпалени. Усърден роб си ти, Одина аз. Радвам се, че си в моето домакинство. Едва се сдържа да не я погледне при тези думи, смутен и объркан от признанието. Ако беше открила у мен кръвта на Вайвал, главата щеше да ми откъснеш, без изобщо да му мислиш. Благодаря, господарке. Умрял е като кръвен воин, каза Томат. Виждам го в гордостта на Феар. Кралят магьосник и петимата му чираци закрачиха да посрещнат групата и Одина аз чу гневното изръмжаване на Урут. Томат я хвана за ръката да я успокои. Трябва да има причина за това. Да идем при тях. Заповед да останат не последва, тъй че Одина аз и другите роби закрачиха след Томат и Урут. Ханан Мосак и неговите кариснан посрещнаха процесията първи. Магьосникът крал и Феар Сенгар си размениха тихо няколко думи. Въпрос, отговор, после Ханан Мосак като че ли се олюля. Петимата заклинатели мигом се струпаха около него, ала без да откъсват очи от загърнатото тяло на Рулат, и Одина аз прочете смесица от изумление, ужас и тревога на младите им лица. Щом групата с Томат спря, Феар се обърна към баща си. Провалихте, тате. Най-младият ти син е мъртъв. Той държи дара, сопна се Ханан Мосак, с разтреперен и обвиняващ глас. Трябва ми, а той го държи. Не бях ли ясен в повелята си, Феар Сенгар? Лицето на война помръкна. Бяхме нападнати, магиосник окрал. От чхеки. Вярвам, че знаете кои и какво са те. Аз не знам, изръмжа Томат. Солте и кънса, тате, заговори Бинадас. Могат да се превъплъщават във вълци. Искаха да отнемат меча. Какъв меч? Попитал Рут. Какъв? Стига. Изрева Ханан Мосак. Кралю магиоснико. Томат Сенгар пристъпи срещу него. Рулат е мъртъв. Можете да вземете този свой дар. Не е толкова просто, прекъсна го Феар. Рулат все още държи меча, не мога да откопча пръстите му от дръжката. Трябва да се срежат, заяви Ханан Мосак. Не, магьосник окрал, изсъскал Рут. Нямате право да усъкътявате сина ни. Феар, Рулат умря ли като кръвен воин? Да. Толкова по сила е забраната тогава. Обърна се към Ханан Мосак и скръсти ръце. Този меч ми трябва. В тягостната тишина, последвала избухването, заговори Трулсенгар. Кралю магьоснико. Тялото на Рулат все още е замръзнало. Навярно, щом се стопи, хватката му върху меча ще се охлаби. Тъй или инак, явно е, че този въпрос изисква спокойно, благоразумно обсъждане. Възможно е накрая желанията и на двете страни да се разрешат с някакъв компромис. Обърна се към баща си и майка си.
Задачата, дадена ни от магиосника крал, бе да донесем един дар, и този дар е мечът, който сега държи Рулат. Майко, трябва да довършим възложената ни задача. Мечът трябва да се озове в ръцете на Ханан Мосак. Стъписване и ужас имаше в гласа на Урут, когато отвърна. Готов си да отрежеш ръцете на мъртвия си брат. Ти мой син ли си? Бихте. Мъжът я прекъсна с гневен жест и каза. Тру, разбирам трудността на положението и приемам съветът и решенията за сега да се отложат. Кралю, тялото на Рулат трябва да се подготви. Това може да се направи без оглед на дланите. Все пак разполагаме с време, нали? Ханан Мосак отвърна с рязко кимване. Трул пристъпи към Одина, а си робът видя умората в очите му и съсирената кръв от безброй рани под бронята му. Погрижи се за тялото, заговори му той кротко. В дома на мъртвите, както всеки друг. Но не очаквай вдовици на ритуала, на всяка цена трябва да отложим това, преди да се решат някои неща. Да, господарю, отвърна Одина аз. Обърна се и избра Хулат и още един роб. Помогнете ми с шейната. Тържествено и с цялата подобаваща се почит, както винаги. Двамата, към които се обърна, явно бяха оплашени. Такова открито избухване сред Хирот Едор бе нещо невиждано. Бяха сякаш на ръба на паниката, но думите на Одина аз до някъде ги успокоиха. Ритуалът изискваше определени качества и едно от тях беше сдържаността. Одина аз заобиколи Едорите и поведе двамата роби към шейната. Промазаното с восък зебло беше забавило топенето, макар ледените буци отдолу да се бяха смалили много, бяха с огладени ръбове и млечно бели. Повлякоха шейната към голямата дървена постройка, където Едорите подготвяха мъртъвците си. Никой не ги спря. Серен Педак стисна Борук за ръката и го задърпа към моста. Той я изгледа ядосано, но благоразумно си замълча. Не можаха да се измъкнат, без да ги видят. Серен бе цялата потна. Не ги заговориха, но нямаше съмнение, че присъствието им не е останало незабелязано. Последствията щяха да останат неясни, докато конфликтът, на който бяха станали свидетели, не намереше решение. Нереките бяха изпънали зебло от един от фургоните, за да заслонят огъня, който поддържаха запален непрекъснато. Щом видяха Борук и Серен, бързо се скриха в шатрите си. Намирисва на сериозна неприятност, измърмори Борук и изпъна ръце над огъня. Кралят магиосник беше разтреперен от гняв, а тази приказка за дар не ми харесва. Меч. Някакъв особен меч, нали? Дар от кого? Явно не е съюз с чхеките. Не, разбира се. След като са се били тъкмо с тях, там няма нищо, Борук. Нищичко. Замисли се отново за сцената от другата страна на моста. Братът на Феар, не Бинадас, а другият, призовалият ги към разумя. Интригуваше. Физически привлекателен, разбира се. Повечето Едор бяха такива. Но имаше и нещо повече. Имаше. Силен ум. И болка. Серен се намръщи. Винаги я привличаха страдалците. Меч, повтори замислено Борук, загледан в пламъците. Толкова ценен, че Ханан Мосак мислеше да отреже ръцете на воин, пролял кръв. Не ти ли се струва странно? Попита Серен. Труп, който държи меч толкова здраво, че и Феар Сенгар не може да го изтръгне. Може би е замръзнал. От мига на смъртта. Той изсумтя. Едва ли. Освен ако на братята му им е трябвало повечко време, докато го намерят. Най-малкото един ден. Вярно, обстоятелствата не са ни ясни, но наистина изглежда невероятно, нали? Така е. Борук свира мене. Проклетият им погребален ритуал. Това няма да оправи настроението на Ханан Мосак. Посланичеството ще пристигне във възможно най-неподходящия момент. Не мисля, отвърна Серен. Равновесието сред Едор е разклатено от това. Особено Ханан Мосак. Освен ако не се появи бързо решение, ще се окажем сред разделен народ. Той отвърна с бърза, горчива усмивка. Ние. Ледариите, Борук. Не съм част от делегацията. Нито ти, строго казано. Нито Хулбедикт, добави той. И все пак нещо ми подсказва, че невъзвратимо сме оплетени в тази мрежа, все едно дали е просната на слънце, или потъва в дълбините. Тя не отвърна нищо. Борук беше прав. Шейната леко се хлъзна по мократа слама и Одина аз я спря с крак до каменната платформа. Смълчани, тримата роби заразвързваха ремъците, издърпаха ги изпод тялото. След това вдигнаха платнището. Буците лед лежаха върху увитото тяло.
В смъртта челюстта на рулат се беше разтворила, все едно той издаваше безгласен, несекващ писък. Хулат отстъпи крачка назад и изсъска. Блудният да ни опази дано. Съвсем обичайно е, Хулат, успокои го Лудина аз. Двамата можете да си ходите, но първо ми издърпайте и онзи съндък, на плазовете. Злато ще да е значи. Така смятам, отвърна Лудина аз. Рулат е умрял като кръвен воин. Беше благородник. Значи трябва да е злато. Какво разточителство? Другият роб, Айрим, се ухили. Хайде като едорите паднат, да вземем да направим една банда, ще им грабим гробниците. Двамата с Хулат задърпаха съндъка. Въглените бяха червени, железният лист отгоре, черно-червен. Лудина аз се усмихна. В тези гробници има заклинания, Айрим, и ги пазят тъмни духове. Е, ще си наемем маг да ги прогони. Духовете ще се махнат заедно с проклетите Едор. Само огниещи кости, нищо друго. Мечтая си за този ден. Лудина аз изгледа белокосия Айрим през рамо. Много ли си задлъжнял? Усмивката на стареца помръкна. Е, да. Ще мога да се отплатя. И за внуците, дето са още в трейд. Ще го изплатя, Лудина аз. Не мечтаеш ли същото за себе си? Някои дългове не могат да се изплатят с злато, Айрим. Моите мечти не са за богатство. Да, някои не могат. Айрим се подсмихна. Ти искаш само сърцето на момиче, дето е толкова високо над теб, че и блудния не може ти помогна да го имаш. Горкичкият уди на аз, всички скърбим за теб. Не е толкова скръб, колкото съжаление, предполагам. Уди на аз свира мене. Е, можете да си вървите. Вонята още от сега се вдигна, рече Хулат. Как го търпиш, уди на аз? Кажете на Урут, че съм започнал. Моментът не беше подходящ, но Трулсенгар изведнъж осъзна, че е сам. Примига и бавно се огледа. Беше в голямата зала на дългия дом, родния си дом, стоеше пред централния стълб с стърчащото от него острие на меч. Топлината от огнището май не можеше да стигне до костите му. Дрехите му бяха подгизнали. Беше оставил другите отвън, в привидно спокойния им сблъсък на воли. Кралят магиосник с онова, което му трябваше, и Томат и Урут, с настояването им за подобаващо погребение на един мъртъв кръвен воин, воин, който бе техен син. С този конфликт Ханан Мосак можеше да загуби властта си сред Тайст Едор. Кралят маг трябваше да прояви сдържаност. Всичко трябваше да се реши кротко, без никой да разбере. Как може да е толкова трудно да се изтръгне един меч от ръцете на мъртвец? А ако тук беше замесена магия, и определено като че ли беше така, то си беше по частта на Ханан Мосак. Все пак той си имаше Кариснан. Те можеха да направят нещо. А ако не? Тогава се режат ръцете. Духът вече не обитаваше трупа. Смъртта бе прекъснала връзките. Трул не можеше да изпита нищо към студената плът под леда. Това вече не беше Рулат. Но сега вече нямаше възможност да се запази в тайна. Спора го бяха видали, а според традицията и решението трябваше да се види. А всичко това важно ли е? Не вярвах на Рулат. Много преди провала му в нощния пост. Това е истината. Имах съмнения. Мислите му не можаха да го отведат по-далече. Тързание го заля, парещо като киселина. Все едно, че бе събудил собствения си демон, свиреп и гладен, и можеше само да гледа как яде душата му. Тързаещо огризение и жадно, ненаситно чувство за вина, безкраен пир. Вече сме обречени да даваме отговор за смъртта му, отново и отново. Безброй отговори, които да погребат единствения въпрос на живота му. Такава ли ни е съдбата, да понесем обсадата на всичко онова, което не може да бъде узнато? Чуждоземци бяха наблюдавали сцената. Осъзна го толкова внезапно, че се стъписа. Търговецът и аквиторът. Гости ледари. Шпионски авангард на посланичеството за мир. Избухването на Ханан Мосак беше ужасна грешка. Високата почет на Трул към краля магиосник бе накърнена, уязвена и той купнееше за света от преди месец. Когато не познаваше слабост и уязвимост. Стъпваш тихо през смрачения лес, сум, изпълнен с настойчива мисъл за ужасна вест. Копие с железен връх, забит дълбоко в гръдта на ледари. Натежали като олово крака го водят през сенките, мокасините глухо тупкат по пъстрия килим на пътеката. Усещането, че току-що му е обягнало нещо, невидяна поличба.
като влизане в стая, от която някой току-що е излязъл, макар че при него стаята бе горската катедрала, святата земя на Хирот, а той не беше видял Дири, за да придаде плът на подозрението си. Точно това усещане се беше върнало. Преживели бяха отчаяни събития, все без да осъзнаят значимостта им, скритите истини. Неотложността на оцеляването им бе наложила някакво безгрижие. Обля голедена вълна на убеденост и Трулсенгар разбра, че скоро ще се случи нещо ужасно. Стоеше, сам в дългия дом. Срещу централния стълб с извития стърчащ от него меч. И не можеше да помръдне. Тялото на Рулатсенгар беше замръзнало. Бледозеленикава фигура с вкоченени крайници, изпъната върху каменната платформа. С отметната назад глава, затворени очи, зяпнала уста, сякаш се бореше за дъх и все не го намираше. Ръцете му се бяха стегнали около дръжката на меч с право острие, покрито с скреши с черни петънца засъхнала кръв. Цветовете на меча някак странно преливаха един в друг. Одиназ вече беше запълнил ноздрите и ушните кухини с восък. Сега държеше щипците и чакаше първата жълтица да се нагорещи достатъчно. 20-тина мига след като я бе сложил върху ламарината, бе сложил и втората. Редът на поставянето на монетите за благородните кръвни войни беше точен, съобразен с целия ритуал. Одиназ се бе превърнал във вечност от безкрайно изтощително чакане и повторение. Но нямаше задача, която дълга не един роб. На този свят съществуваха тежки истини, които човек можеше да открие единствено, щом се отрече от собствения си дух, стига да си склонен да ги подириш. Трябва ли, например, да потърсиш самооправдание? Преди убийство, да речем, или някоя друга варварщина? Например, това тяло. Младеж, чиято плът вече се скапва от смъртта. Едорите използват монети. Ледариите използват лен, олово и камък. Но едните и другите изпитват нужда да покрият, да прикрият, да скрият ужасното неприсъствие, изписано на това вцепенено лице. То започваше с очите, били те отворени или затворени. Одиназ стисна с щипците ледарийската монета. Първите две не трябваше да са прекалено нажежени, за да не се пръснат очите под клепачите. Веднъж го беше видял, докато чиракуваше на един от по-старите роби, който бе започнал да губи чувството си за време. Окото зацвърча, а след това се пръсна лигава течност с гнусна миризма и кафеникава от развалата. Монетата пък хлътна много надълбоко в очната кухина и кожата се сбръчка и почерня. Завъртя се на столчето, като внимаваше да не изтърве монетата, наведе се над лицето на Рулатсенгар и намести сгорещеното златно кръгче. Последва тихо цвърчене, кожа и метал се сливаха, цялата влага се изсмука и кожата се стегна около монетата. Той я задържа плътно. Същото се повтори с втората монета. Зноят в стаята разтапяше трупа и докато Одиназ полагаше една по една монетите по тялото, то го стряскаше с внезапни движения. Гърбът, рязко извил се в дъга, тихо изтупване на лакът върху каменния постамент, вадички разтопена вода, потекли по плочата и от ръбовете, сякаш тялото плачеше. Воня на изгоряла кожа изпълваше горещия влажен въздух. Трупът на Рулатсенгар се преобразяваше, навличаше си бляскава броня, превръщаше се в нещо различно от Тайст Едор. В мислите на Одиназ това тяло престана да бъде нещо, живяло доскоро. Работата не беше по-различна от кърпенето на мрежи. От гърдите, към корема. Всяка рана от копие, запълнена с глина и масло, се обкръжаваше с монети и после се запечатваше. Таз, бедра, колене, пищялки, глезени, горната част на стъпалата. Рамене, ръцете до лактите, лактите, после, надолу. 163 монети. Одиназ изтри пота от челото си, стана и се затътри уморено до котела с разтопения восък. Представа нямаше колко време е изтекло. Вонята сдържаше глада му, но на няколко пъти бе напълнил празния си стомах с студена вода. Дъждът не беше спрял, труполеше по покрива, плющеше по двора зад стените. Село в траур, никой нямаше да го обезпокои, докато не се появеше навън. Щеше да предпочете половин дозина вдовици да полагат монетите, а той да си седи на обичайното място и да подклажда огъня. Последния път, когато го беше правил сам, беше с бащата на Урут, убит в битка от арапаите. По-млад беше тогава, изпълнен с благоговение и от ритуала, и от ролята си в него. Прикачи дръжката на котела, вдигна го и внимателно го понесе към трупа. Дебело покритие по лицевата страна и хълбоците. Малко изчакване, докато восъкът поизстине, не много, та да не се напука,
когато обърне тялото, след което щеше да продължи с златните монети. Спря за миг, надвесен над мъртвия Тайст Едор, и въздъхна. Ех, Ролат! А сега можеше да се перчиш пред жените, нали? Траурът е започнал. Трул се сепна, обърна се и видя Феар, бе дошъл нечуто. Какво? О, да! Какво се реши? Нищо. Брат му се доближи до огнището и навъсено загледа пламъчетата. Кралят магиосник обявява усилията ни за провал. Нещо повече, смята, че сме го предали. Гледа да прикрие това подозрение, но го виждам. Трул помълча, после каза. Чудя се кога започна това предателство. И с кого? Ти от самото начало се съмняваше в този дар. Сега се съмнявам още повече. Меч, който един мъртъв воин не пуска. Що за оръжие е това, Феар? Що за магия бушува в него? Обърна се към брат си. Огледа ли го хубаво този меч? О, изработката е добра, но в желязото има. Жилки. От някакъв друг метал, устояли са при коването. Всеки чирак на ковач на мечове може да ти каже, че ще се прекърши при първия удар. Вложената магия несъмнено ще предотврати това, отвърна Феар. Трул въздъхна. Значи подготвят тялото на Ролат. Да. Магиосникът крал е поканил родителите ни насаме в дома си. На всички други е забранено да влизат. Ще има. Преговори. Отрязването на ръцете на най-младия им син в замяна на... Какво? Не знам. Решението ще се оповести, разбира се. Междувременно двамата с теб сме оставени да се оправяме сами. Бинадас къде е? Феар вдигна рамене. При знахарите. Ще го видим чак след няколко дни. Маговете трудно се поддават на цяр, особено когато е счупена кост. Арапаят, който го прегледа, каза, че имал над 20 потрошени парчета на бедрото. Всички трябва да се наместят и да се слепят. Да се зашият мускулите и жилите, да се спре кръвта и да се махне мъртва кръв. Трул отиде до пейката до стената, седна и стисна главата си с ръце. Цялото това пътуване вече изглеждаше нереално, освен раните и жестокото доказателство на един вид в кожа и лед труп, подготвен сега за погребение. Чхеките се бяха оказали Солтейкън. Не го беше осъзнал. Онези вълци. Да си Солтейкън беше дар, присъщ на бащата Сянка и ближните му. Присъщ беше на небесата, на същества с неизмерима сила. Това, че онези невежи варвари можеха да притежават дар с такава изумителна, свята сила, изглеждаше безсмислено. Солтейкън. Сега това изглеждаше. Нечестиво. Оръжие, толкова дивашко и просто, като нащърбена бойна брадва. Не можеше да разбере как е възможно. Тежко изпитание ни чака, брате. Трул примига и вдигна очи към Феар. Ти също го усещаш. Предстои нещо, нали? Не съм свикнал с това. Това чувство. На безпомощност. На. Непонятност. Феар се потърка по лицето, сякаш искаше да пробуди и извлече подходящите думи, от мускул, от кръв и от кост. Сякаш всичко, което се тееше у него, се бореше, безпомощно и отчаяно, да намери глас, който другите да могат да чуят. Състрадание жегна Трул и той сведе очи, за да не гледа притесненият си брат. Същото е и с мен, каза, макар това да не беше съвсем вярно. Свикнал беше с безпомощността, човек се научава да се примирява с някои чувства. Не притежаваше ни една от естествените физически дарби на Феар, не притежаваше лекотата му. Единствената му, същинска дарба бе в упоритата му наблюдателност, окована от мрачно въображение. Трябва да поспим, добави той. Умората приляга зле на времена като тези. Все едно, нищо няма да бъде оповестено без нас. Съвсем вярно, братко. Феар се поколеба, после протегна ръка и я отпусна на рамото на Трул. Бих искал винаги да си до мен, макар и само за да не ме оставиш да залитна. Ръката се отдръпна и Феар тръгна към стаите за спане в дъното на дългия дом. Трул зяпна след него, стъписан от признанието, почти невярващ. Казах му думи за утеха, но не стори ли и той току-що същото за мен? Терадас му беше казал, че непрекъснато чували звуците от битка, врязвали се през воя на вятъра и снежната виелица. Чували зверски писъци, изпълнени с болка, вълчи вой, изпълнен с смъртно отчаяние. Чули бяха как е отклонил чхеките от пътя им. Чували го бяха, докато разстоянието не ги лишило от възможността да разберат какво го е сполетяло. А след това бяха зачакали да дойде врагът, който така и не дошъл.
Тръл вече беше забравил за повечето от тези сблъсъци, множеството, сливащо се в едно, безреден и неотприщен от времето кошмар, увит в снежна пелена, изпъвана и разкъсвана от кръжащия вятър, увиващ и още по-плътно. Стегнато на възел и отнесено, сякаш откъснато, несвързано с света. Нима така се съхраняват най-ужасните мигове от миналото? Нима това изтерзано от болка разделяне сполетява всеки го от нас, нас. Живите! Гробището на самия ум, пътеката, лъкатушеща между купчините пръст, скрили тежките камъни и мрачните кухини с оцапаните от кръв стени и опърлените от огън надгробни плочи, запустяло възкресение под сиво небе. Веднъж извървяна, тази пътека не можеше да се извърви никога вече. Човек можеше само да погледне през рамо и да познае ужаса и необятността, и безредното трупане на още и още могили. Още и още. Стана и закрета към постелята си. Угнетен от мисълта за онези, които тачеха Едор, онези, що бяха живели преди десетки и десетки хиляди години, и от безкрайния ужас на всичко зад тях, безкрайния път от дела и покаяния, костите и животите, вече станали на прах подръждясали останки от метал, нищо друго, защото бремето, което животът можеше да понесе, бе ограничено, защото животът можеше само да крете напред и все напред, без това кретене да носи нещо повече от вдигнал се след стъпките му прах. Обзет от скръб, вгорчена от отчаяние, Трул се смъкна върху тънката постеля, легна по гръб и затвори очи. Което само развихри въображението му в образ след образ, образи, хлипащи за живот с безмълвен, но неутешим плач, изпълнил главата му. Залитна пред напора и ми като воин, олюлял се замаян пред неизбежния удар, пропадна в собствения си ум и потъна в забвението. Като златно корито в планински поток, пред очите му заплува замъглен блясък. Лудина аз се отпусна, едва сега усетил ловната тежест на уморените си мускули, изпънали се като вериги по костите му. Воняна изгоряла плът бе задръстила дробовете му, полепнала бе в гърдите му и просмукваше в жилите му блудкавата си отрова. Взря се в облепения с злато гръб на Рулат Сенгар. Тялото бе охладило восъчното покритие и с всеки миг ставаше все по-тъмно. Богатството принадлежи на мъртвите, или така поне трябва да е за мен, недостижимо за мен. Замисли се над това хрумване и как се беше промъкнало през размътения му ум. Дълги бедност. Границите, предопределящи живота на мнозина. Само една нищожна част от населението на Ледер познаваше богатството и можеше да тъне в разкош. Техният свят бе различен, незрим рай, обграден от интереси и грижи, неведоми за всички други. Лудина аз се намръщи, обзет от любопитство към собствените си чувства. Тук нямаше завист. Само тъга, усет за всичко онова, което бе извън обсега му и завинаги щеше да си остане така. По някакъв странен начин богатите ледари му бяха станали също толкова чужди, колкото и Едор. Откъснат беше от тях и тази откъснатост бе толкова рязка и абсолютна, колкото и другата, лежаща сега пред очите му, собствената му изтощена същност и облеченият в злато труп пред него. Живото и мъртвото, мудните движения на тялото му и съвършената неподвижност на Рулат Сенгар. Подготви се за последната си задача. Восъкът се беше втвърдил достатъчно, за да може тялото да се обърне. Когато дойдеха, родителите на Рулат щяха да очакват да заварят мъртвия си син лежащ по гръб, станал съвсем неразпознаваем под монетите и восъка. Превърнат всъщност в саркофаг, отдалечен в пътуването си към сянката, то всъщност вече бе започнало. Блудния да ме вземе дано, имам ли сила за това? Трупът лежеше по очи върху дървени подложки с две извити дръжки, закрепени за един лост. Под лоста бе поставено четирикрако дървено магаре, осигуряващо опорната точка. Лудина аз се надигна, застана зад лоста, хвана с две ръце черното дърво и натисна. Поколеба се, наведе глава и опря чело върху ръцете си. Призракът се беше смълчал, вече от дни не бе шепнал в ухото му. Кръвта на Вайвал спеше. Беше сам. По време на цялата процедура беше очаквал да го прекъснат, Ханан Мосак и неговите кариснан да нахълтат звикове. Да отрежат пръстите на Рулат, или дори ръцете му от китките. След като не му бяха дали други указания, беше покрил с восък и меча, който лежеше под лек ъгъл върху лявото бедро. Вдиша дълбоко и натисна лоста. Тялото се повдигна едва на косъм. Восъкът се пропука на хаотична плетеница от линии, но това трябваше да се очаква. Лесно щеше да се поправи. Лудина аз натисна по-силно и загледа как тялото бавно се обръща на хълбок.
Тежестта на меча надви обгърналия го восък, върхът и страка върху камъка и притегли ръцете. Одинаас изруга тихо и примига да махне потта от очите си. Бяха нападали люспи на трошен восък. С облегчение видя, че монетите са си останали непокътнати. Застопори лоста с запъващата каишка и пристъпи към трупа. Нагласи меча на мястото му, после малко по малко заобръща тежкото тяло, докато то най-сетне не тупна по гръб. Пое си дъх. Трябваше да покрие трупа с още восък, да оправи напуканото и отчупеното. После най-сетне щеше да излезе навън от този кошмар. Робът не трябва да мисли. Трябва да си свърши задачите. Твърде много мисли гъмжаха в ума му, пречеха му да се съсредоточи. Затътри се към огнището, за да вземе котела с восъка. Нещо изпука зад гърба му. Одинаас се обърна. Огледа трупа да види къде се е отчупил восъкът. Там, по челюстта, разтваряше се широко над устата. Спомни си сгърченото в безмълвен вик лице, което видяха, когато свалиха превръзките. Може би трябваше да зашие устните. Вдигна котела и тръгна към тялото. Видя как главата рязко се отметна назад. Пое треперливо дъх. И тогава трупът изкрещя. Гледката бавно се открои от небитието и Трулсенгар отново се озова сред воя на вятъра и снежната вихрушка. Беше заобиколен от тъмни, едва различими фигури. Размитият блясък на кехлибарени очи се впиваше в него и Трул посегна към меча си, ала се сети, че ножницата е празна. Чхеките най-сетне го бяха намерили и този път спасение нямаше да има. Трул се завъртя в кръг, още веднъж и още веднъж, а вълците стесниха кръга. Воят на вятъра изпълни ушите му. Опипа за камата си, за каквото и да е, но не намери нищо. Ръцете му бяха изтръпнали от студ, снежният навей щипеше в очите му. Още по-близо, от всички страни. Сърцето му тупкаше. Изпълваше се с ужас, като удавник, чието гърди се изпълват с смъртоносната вода, с потреса от отказа за живот, с внезапната загуба на всякаква сила, а с нея и на всякаква воля. Вълците връхлетяха. Челюстите захапаха ръцете и краката му, зъби се впиха в плътта. Тежестта им го събори в снега. Един от вълците го захапа за тила. Изпращяха кости. Устата му се напълни с гореща кръв и жлъчка. Отпусна се, неспособен дори да се свие на кълбо, а вълците деряха и ръфаха ръцете и краката му, забиваха ногти и зъби в корема му. Нищо не можеше да чуе освен писъка на вятъра, все по-силен. Отвори очи. Лежеше в постелята си, а болката пулсираше в мускулите му с призрачния спомен за свирепите зъби. И чу писък. Феар се появи на входа, очите му бяха странно зачервени и мигаше объркано. Тру. Идвам, отвърна той и вдървено се надигна. Изскочиха навън и видяха двама души да тичат към къщата на мъртвите. Какво е станало? Тру поклати глава. Може би Одинаас. Забързаха натам. Двама роби изскочиха от сградата и побягнаха, обзети от паника. Единият викаше нещо. Братята затичаха. Трул зърна за миг ледари и ската аквитори търговеца на моста. Крясъците не секваха. Някаква болка имаше в тези викове, и ужас. Викът, подхващен наново с всяко поемане на дъх, смрази кръвта в жилите на Трул. Можеше почти да. Майен беше на прага, вратата бе заинала широко. Зад нея стоеше пернатата вещица. И двете бяха вцепенени. Феар и Трул спряха до тях. Пернатата вещица извърна рязко глава и изгледа обезумяло първо Трул, после Феар. Феар пристъпи до годеницата си. Погледна вътре. Лицето му потръпваше при всеки нов крясък. Майен, задръж всички навън. Освен Томати Урут и магиосника крал, щом дойдат. Трул. Изрече го като молба. Майен се отдръпна и Трул пристъпи напред. Рамо до рамо влязоха в дома на мъртвите. Громадно изгърбеното ловище, покрито с восък като белеща се кожа, под восъка лъщяха златни монети, се беше свило до каменната платформа, с лице, отпуснато върху коленете, с ръце, обгърнали пръстците, но все така без да изпускат меча. Громадно изгърбеното ловище, изригващо несекващи крясъци. До него стоеше робът Одинаас. Носил беше котел с восък, но сега котелът лежеше обърнат на две крачки от ледарица, а восъкът се бе разлял по пода. Одинаас мълвеше нещо. Думи на утеха, промъкващи се през крясъците. Мълвеше и бавно, предпазливо, стъпка по стъпка, се приближаваше към клекналия. Феар понечи да тръгне напред, но Трул здраво го стисна за лакътя и го спря. Чул беше нещо в тези крясъци.
отвръщаха на тихия, утешителен шепот на роба, в началото, изпълнен с гняв, който вече отслабваше, и гласът ставаше все по-молителен. Накъсван от пристъпи на сурово отчаяние, Аудинаас не спираше да шепне. Сестрата да ни благослови, дано, това е Рулат. Моят брат. Нали беше мъртъв? Робът бавно се наведе пред ужасяващата фигура и този път Трул успя да долови думите му. Пред очите ти има монети, Рулат Сенгар. Затова не можеш да видиш нищо. Искам да ги махна. Братята ти са тук. Феари Трул. Тук са. И тогава крясъците секнаха и преминаха в безпомощен плач. И пред очите на Трул Аудинаас направи нещо, което му се струваше невъзможно. Робът се пресегна и взе главата на Рулат в ръцете си, като майка, която утешава детето си. Нежно, но и решително, и много бавно, я повдигна от облепените с монети колене. Феари схлипа. Овладя се бързо, но Трул го усети как потрепери. Лицето. О, татко Сянка, лицето. Влудяваща маска от восък, напукана и раздрана. А под нея, златни монети, споени с плътта, нито една не се беше откъснала, застъпващи се като люспи на броня около стегнатите челюсти и заиналата уста. Аудинаас се наведе още по-близо и зашепна в лявото ухо на Рулат. Думи, на които бе отвърнато с потръпване, с спазъм, от който изтракаха монети, доловим за слуха звук, макар да беше приглушен от восъка. Едното стъпало на Рулат издращи по каменните плочи около платформата и се присви. Феар се дръпна да се отскубне от хватката на Трул, но той го задържа. Аудинаас посегна към колана си и извади малък нож. Последва шепот, изпълнен с ритъм и почти мелодичен. Робът вдигна ножа и внимателно нагласи острието малко под ръба на монетата, покриваща лявото око на Рулат. Лицето трепна, но Аудинаас обгърна главата на Рулат като в прегръдка и се наведе още, без да спира да шепне. Лек натиск с острието, мигновено дръпване, монетата блесна, плъзна се надолу и след миг издрънча на пода. Окото беше затворено, изгорял червен отук. Рулат сигурно се опита да го отвори, защото Аудинаас притисна с два пръста клепача и Трул видя как поклати глава, каза нещо и го повтори. Главата на Рулат се люшна в странен тик и Трул разбра, че това е кимване. Аудинаас премести ножа в другата си ръка и опря острието под дясното око на Рулат. Отвън се чуха стъпки и мърморене на тръпащи се хора, но Трул не се обърна. Не можеше да откъсне очите си от ледареца и от брат си. Той беше мъртъв. Няма съмнение. Никакво. Робът, който се беше трудил над Рулат цял ден и цяла нощ, който бе запълвал раните му с восък и бе жигосвал монети в студената плът, който бе видял как повереникът му се връща в живота, вече бе коленичил пред Едора, гласът му сдържаше лудостта, гласът и ръцете му, полека връщаха Рулат към живота. Роб ледарец. Татко Сянка, кои сме ние, че да правим това? Монетата се изтръгна. Трул пристъпи напред и задърпа и Феари. Не проговори. Все още не. Аудинаас прибра ножа в канията и сложи ръка на рамото на Рулат. После извърна глава и вдигна очи към Трул. Още не може да говори. Крещенето го е изтощило, а и тежестта на монетите по гърдите му. Аудинаас бавно се надигна, за да се отдръпне, но лявата ръка на Рулат изхрущя, пусна дръжката на меча, пръстите зашариха във въздуха, дрънаха монети, пръстите докопаха ръката на роба. И я стиснаха. Аудинаас почти се усмихна, Трул чак сега видя колко е изтощен, а и след целия ужас, който бе преживял. И заговори. Братята ти, Рулат. Трул и Феар. Те са тук, за да се погрижат за теб. Аз съм най-обикновен роб. Рулат го стисна по-силно и две монети издрънчаха на пода. Ще останеш, Аудинаас, каза Трул. Брат ни има нужда от теб. Ние имаме нужда от теб. Ледарецът кимна. Както заповядате, господарю. Само че съм уморен. Аз. Все ми притъмнява и все се пробуждам само от звука на собствения си глас. Поклати безпомощно глава. Дори не знам какво съм казал на брат ви. Няма значение, прекъсна го Феар. Това, което направи. Думите заглъхнаха и за миг лицето му сякаш щеше да се сгърчи. Трул видя как се стегнаха мускулите му, после Феар стисна зъби, вдиша дълбоко и след миг вече отново се владееше. Поклати глава, неспособен да проговори. Трул се наведе към Аудинаас и Рулат. Аудинаас, разбирам. Трябва да си починеш. Но остани още няколко мига, ако можеш. Робът кимна. Трул се извърна, огледа раздраното лице на Рулат, все още затворените очи. И долови зад тях движение. Рулат.
Аз съм Тръл. Чуй ме, братко. Дръж очите си затворени, за сега. Трябва да свалим тази. Тази броня от тебе. Рулат поклати глава. Това са погребални монети, Рулат. Да, знам. Думи хрипливи и натежали, изречен издъх, едва изтласкан от стегнатите от монетите и восъка гърди. Тръл се поколеба. Одина аз беше с теб, сам, подготвяше теза. Да. Той е изтощен, братко. Да. Кажи на майка. Искам го. Разбира се. Но сега го пусни, моля те. Ръката пусна ръката на роба и издрънча на пода. Другата ръка, която все още държеше меча, изведнъж трепна. И на лицето на Рулат се изписа мъртвешка усмивка. Да, още го държа. Това. За това говореше той. Тръл потрепна и се отдръпна. Одина аз изпълзя на страна, опря гръб на съндъка с монетите. Присви се изгърбен, също като Рулат, и в мига преди да извърне лице, Тръл видя изписаното на него страдание. Колкото и да бе изтощен Одина аз, покоят бе на 10 000 растега от него, Тръл можеше да го разбере, да осъзнае тази жестока истина. Рулат си имаше свой роб. Но кого си имаше Одина аз? Мисъл, несвойствена за един едор. Но нищо, нищичко, вече не беше каквото беше. Той стана и се върна при Феар. Помисли за миг, после рязко се обърна към входа. Майен още стоеше там, ледариката бе до нея, пернатата вещица. Тръл махна на рубинята и посочи свилия се до съндъка Одина аз. Видя как лицето й се изопна от ужас. Видя я как поклати глава. А после тя побягна. Тръл се намръщи. Майен също забърза навън. Появиха се Томат и Урут. А зад тях, щом бавно закрачиха напред, се появи и Ханан Мосак. О, не! Мечът! Проклетият меч! 10. Цветчета бели се въртят и сипят се, надолу към бездънното море. Жената с кошница, ръката е червена, проблясва в нежен жест да пръсне тези безукорни крилца, да литнат в миг, понесени от вятъра. Стои и ражда полет богинята Окаяна, и той се сипе и пропада над речната широка гръд. Виж кошницата с птици, обречени да се удавят. Виж и плача и в източената сянка на града. Ръката е откъсната, раздрана леж в безкрайно повторение. Тя носи смърт, а в очите й съзираш ужаса на живото. Леди Еласара Трейтска, Кормор Фурал, грамотевичен тътен и тежко трополене на дъжда по покрива. Бурята следваше течението на реката, бе поела на север и влачеше сиви, надвиснали ниско над ледера с облаци. Бе ненавременна и нежелана и от нея единствената стая на обиталището на Техол бе станала тясна и влажна. Вътре имаше две столчета повече от преди, домъкнати от мък от някое градско сметище. На едното от тях, в отсрещния ъгъл, седеше облала пунк и плачеше. Плачеше от една камбана насам, грамадното му туловище се тресеше и столчето скърцаше тревожно. Техол крачеше нервно. Плясък на боси крака отвън, после завеската на входа се дръпна настрани и бък, целият прогизнал, влезе и се закашля. Какво гори в огнището? Техол свира мене. Каквото беше струпано до него естествено. Но това беше шапката ви за дъжд. Лично я изплетох, с тези две ръце. Шапка за дъжд. В тези тръстики са увивали в мириса на риба. Да, вонята е от това. Бък кимна и избърса водата от очите си. Все едно, вмирисаното е относително понятие, господарю. Нима. Фаредите го смятат за деликатес. Ти просто си искал да мириша на риба. По-добре ви е, отколкото цялата къща, отвърна бък и кимна към облала. Какво му е? Представа нямам. Каква е новината? Намериха. Страхотно. Но трябва да идем да я вземем. Да излизаме навън. Да. В тоя дъжд. Да. Това изобщо не ми харесва, отвърна Техол и закрачи отново. Твърде рисковано е. Рисковано ли? Ами да, рисковано. Особено сега, като си нямам шапка за дъжд. И по чия вина, интересно? Тя вече пушеше, много близо до огъня я беше оставил. Само я подбутнах с крак и си пламна. Бях я сложил да се суши. Техол спря, изгледа за миг бък, после продължи да крачи напред-назад. Буря е. Бурите отминават. Трябва ми повод да се помотая. Да, господарю. Техол се обърна към облалапунг. Прескъпини телохранителю, какво има? Зяпнаха го две зачервени очи. Не ви интересува. Изобщо. Никой не го интересува. О, разбира се,
че ме интересува. Бък, интересува ме, нали? Това ми е в характера, нали? Абсолютно, господарю. Обикновено. Заради жените, нали, облала. Познах. Громадният мъж кимна нещастно. Да не се бият заради тебе. Облала поклати глава. Да не си хлътнал по някоя от тях. Точно за той. Нямам възможност. Техол се извърна към Бък, после отново изгледа облала. Не си имал възможност. Странно твърдение. Би ли се изяснил? Не е честно, ей това е. Не е честно. Няма да разберете. Тоя проблем го нямате. Искам да кажа, какво съм аз. Само играчка ли? Само защото имам голям. Задръж, прекъсна го Техол. Да видим дали те разбирам добре, облала. Чувстваш, че те просто те използват. Интересува ги само твоя, твоите атрибути. Единственото, което искат от теб, е секс. Никакво обвързване, нито преданост дори. Доволни са, че се редуват с теб, без да отчитат твоите чувства, чувствителният ти характер. Сигурно дори не искат да се гушкат след това или да си побъбрите малко, нали? Облала кимна. И всичко това те прави нещастен. Облала кимна отново, подсмръкна, нацупи се, широката му уста се разкриви, един мускул заигра под ясната му гуза. Техол го зяпна, след което вдигна отчаяно ръце. Облала, не разбираш ли? Та ти си попаднал в мъжкия рай. Имаш онова, за което всички ние можем само да мечтаем. Но аз искам нещо повече. Не, не искаш. Повярвай ми. Бък, не си ли съгласен? Кажи му. Бък се намръщи. Точно така е, както казва Техол, облала. Вярно, истината е трагична и вярно, в нрава на господаря е да разкрива трагични истини, които на мнозина може да се сторят необичайни, нездравословни дори, но... Благодаря за потвърждението, Бък, прекъсна го навъсено Техол. Я иди да почистиш. Обърна се отново към облала. Ти си в апогея си бе, приятел. Я чакай. Каза ли, че тоя проблем го нямам? Какво означава това? Облала примига. Какво? И ти ли си в този апогей, или както там го нарече? И двамата ли сте? Той не е бил от месеци, изсумтя Бък. Е, стига. Техол се втурна към огнището и дръпна онова, което беше останало от сплетените тръстики. Загаси пламъчетата, вдигна опърлената шапка и си я нахлупи на главата. Добре, Бък, да ходим да я прибираме. А този безмозъчен великан тука да си скърби колкото си ще, все ми е едно. Колко обиди може да понесе чувствителен човек като мене, а? От тръстиките на главата му запушиха струйки дим. Това пак ще вземе да пламне, господарю. Е, това му е хубавото на дъжда, нали? Хайде! Водата в тясната уличка бе до глезените, при задръстената канавка в другия край се събираше малко езерце. Двамата зашляпаха през плиткия му въртоп. Трябваше да проявите повечко съчувствие към облала, господарю, подхвърли през рамо Бък, който вървеше на крачка напред. Много е нещастен горкият. Съчувствието е за слабо надарените, Бък. Върху облала се лигавят три жени, да не си забравил. Много отвратително описание. Много си остарял, драги ми слуга. Поначало в лигавенето няма нищо лошо. Помълчай се поправи, добре де, може и да има. Но защо трябва да говорим за секс? Тази тема ме прави носталгичен. Блудния да не дава. Та къде е тя? В един бърдак. О, това вече наистина е жалко. По-скоро новопридобита пристрастеност, господарю. Колкото повече я подхранва, по-ударен я огладнява. Минаха по улицата роли продължиха към квартала на проститутките. Дъждът понамаля, бурята стихваше. Е, това едва ли е желаното състояние за един от най-ценните ни сътрудници, отбеляза Техол. Особено след като пристрастието и не включва нейния чаровен елегантен шеф. Нещо ми говори, че май аз трябваше да ревъв оня ъгъл, а не облала. Може би Шурк просто не иска да смесва работата с удоволствието. Бък, нали каза, че е в публичен дом? О, да. Извинявай. Сега вече наистина съм нещастен. Сутринта не бях нещастен. Ако тази тенденция продължи, до довечера ще плувам през канала с торби с монети на шията. Стигнахме. Стояха пред тясна триетажна сграда, малко по-навътре от двете съседни и външно с няколко века по-стара от всичко останало на улицата. В
Фасадата беше с две колони от прашно син мрамор, с барелефи на женски демони около тях, кривяха се и се гърчеха в масова оргия, а над колоните клечаха два каменни водоливника с чудовищни женски лица и с огромни, подканящо щръкнали гърди. Техол се обърна към Бък. Но това е храмът. Тя е в храма. Това изненадва ли те? Та аз не мога да си позволя дори да мина през прага му. Дори кралица Джанел посещава това място само няколко пъти в годината. Таксата за годишно членство е 10 000 дока. Както съм чувал де. Не помня кой ми каза. Матрона Делисп сигурно е много доволна от най-новата си придобивка. Обзалагам се. Е, как сега да измъкнем Шуркелале? Особено след като е ясно, че тя иска да е точно тук, а матроната разполага поне с 30 платени биячи, които сигурно ще ни спрат. Дали просто да не го сметна за изгубена кауза и да си ходим? Бък свира мене. Това ти трябва да го решиш, господарю. Да. Техол помисли. Ще ми се поне две думи да разменя с нея. Сигурно не можеш да си позволиш повече. Не ставай глупав, Бък. Тя не взима според броя на думите. Нали? Може и за погледите да взима. Нашата скъпа умряла крадла по разцъфтя. Благодарение на мене. Кой уреди ремонта й? Основният ремонт, смяната на боята. Имахме договорка. Кажи и го на нея, господарю, не на мен. Знам много добре колко далече можеш да стигнеш, за да задоволиш странния си ищах. Дори няма да питам какво искаше да кажеш с това, Бък. Звучи гадно, а гадната ми същност си е моя работа. Така е, господарю, така е. Добре поне, че не си от носталгичния тип. Техол го изгледа кръвнишки, после отново извърна очи към храма. Най-старият публичен дом в цялата страна. Някои твърдяха, че се бил издигал тук още преди градът да израсте около него и че всъщност градът израснал заради самия бърдак. Не изглеждаше много логично, но пък малко неща изглеждат логично, стане ли дума за любовта и многобройните и фалшиви, но примамливи нюанси. Техол вдигна глава да огледа водоливниците и опърлената тръстикова шапка се хлъзна и цопна във водата зад него. Какво пък, това го реши. Или стоя тука, докато не ми се намокри косата, или влизам. Доколкото мога да кажа, господарю, шапката против дъжд без друго беше трагичен провал. Свръхкритичният ти характер те е подвел, Бък. Хайде с мен. Техол се заискачва по стъпалата с собственическо самочувствие. Щом стъпи на площадката, входната врата се отвори широко и рамката се запълни от грамаден закачулен мъж с черна ризница и с огромна двостра брадва в облечените в метални ръкавици ръце. Стреснат, Техол се закова на място и Бък се бутна в него от по-долното стъпало. Извинете, изламоти Техол, отстъпи на страна и дръпна Бък към себе си. На обезглавяване ли сме тръгнали? И махна на мъжа да мине. Две очички лъснаха изпод сянката на качулката. Благодаря ви, сър, отвърна хрипливо мъжът. Много сте учтив. Пристъпи на площадката и спря. Вали. Всъщност, вече спира. Вижте, ей там се прояснява. Великанът с брадвата погледна на където му сочеха, после каза. Ако някой попита, сър, изобщо не сте ме виждали тук. Имате думата ми. Много мило. Непознатият бавно заслиза по стъпалата. Ох! Завайка се, щом излезе на улицата. И заситни изгърбен, заобикаляше локвите. Бък си поедах. Признавам, изпитах ужасна боязен при внезапната му поява. Техол изгледа слугата си с вдигнати вежди. Нима. Горкичкият Бък, трябва да направиш нещо за тия твои нерви. Е, хайде. И няма да се боиш от нищо, докато си с мен. Влязоха в храма. И Техол отново спря, също толкова внезапно като първия път, щом някакъв нож се опря в гузата му под дясното око, което замигра бясно. Бък успя да се спре на време, без да се бутне в господаря си, за което Техол тутък си му благодари на ум. В ухото му зашепна сладък женски гласец. Не сте предрешен, сър. Което означава? Е, и двамата знаем какво означава, нали? Дошъл съм за дъщеря си. Виж, това е много лош вкус. Тук не търпим такива извратени, перверзни желания. Не ме разбрахте. Тоест, разбираемо е, разбира се. Исках да кажа, дошъл съм за да я прибера, преди да е станало много късно. Как се казва? Шуркелале. Е, много е късно. Искате да кажете, че е мъртва? Това го знам. Предците й, разбирате ли, искат да се прибере в криптата.
Ужасно им липсва, някои от тях започват да се ядосват, обезпокоително е. Призраците могат да създадат големи неприятности, не само на вас и това заведение, но и на мен също. Разбирате ли затруднението ми? Върхът на ножа се отдръпна и пред него застана ниска жилава жена. Плътно впита по тялото коприна в ръждиво червен цвят, широк копринен колан, стегнал кръстчето и пантовки с извити връхчета на малките крачета. Мило личице и странно големи очи, които сега се присвиха. Свършихте ли? Техол се усмихна глуповато. Сигурно често ви го пробутват това. Извинете. Да не би случайно да сте Матрона Делисп? Тя се обърна. Последвайте ме. Мразя я тази стая. Техол чак сега се огледа. Две крачки на ширина, четири на дължина, врата в другия край, стените, скрити зад пъстри гоблени с безбройни, всевъзможни съвкупления по тях. Доста съблазнително изглежда, промърмори той, докато тръгваше след жената. Заради изхвърлената миризма е. Изхвърлена ли? О, да. Мирише на. Съжаление. Мразя я тази миризма. И всичко, свързано с нея. Тя открехна вратата и се шмугна през нея. Стръмно стълбище започваше само на крачка след прага. Жената ги отведе по край него до луксозна чакалня с меки дивани до страничните стени и един единствен стол с висок гръб до отсрещната. Седна на него и каза. Заповядайте, седнете. Е, какво беше това за призраците? Всъщност няма значение. Били сте, колко, на 10 годинки, когато сте осиновили Шуркелале? Нищо чудно, че тя изобщо не е споменавала за вас. Дори докато беше жива. Кажете ми, разочаровахте ли се, когато си избра за кариера краденето? От тона ви схващам, че оспорвате истинността на твърденията ми. Кой въпрос ме издаде? Виждате ли, не съм толкова невеж, колкото си мислите. Оттам и маскировката ми. Тя примигна. Маскировката ви е да изглеждате като 30 и няколко годишен мъж, обул прогизнали, лошо изплетени вълнени. Бък възмутено възкликна. Лошо изплетени. А, моля ви се. Техол го сръга в ребрата, Бък изпъшка и се отпусна на дивана. Правилно. Значи е вложена голяма магия. На колко години сте всъщност? 69. Скъпа. Впечатлена съм. Е, споменахте за призраци? Боя се, че да. Ужасни. Отмъстителни. Изобщо не са склонни на уговорки. За сега успявам да ги задържа в семейната ни крипта, но рано или късно ще излязат. И развихрят ли се по улиците? Ще е нощ на ужас и за всички граждани на Ледерас. И ще стигнат и тук. А тогава, хе-ме. Потръпвам от мисълта какво може да стане. Както и аз потръпвам в момента, макар и по съвсем други причини. Но да, определено сте изправен пред дилема. Признавам обаче, че с моята дилема вече се боря от доста време. О! За щастие, вие, изглежда, ми предложихте решение. Радвам се. Жената се наведе към него. На горния етаж има само една стая. Уговорете проклетата демонка да се маха от тук, преди другите момичета да ме одерат жива. Стъпалата бяха стръмни, но застлани с скъп килим, а дървеното перило под ръцете им беше на непрекъснати вълни от изящно изваяни гърди, лъскави и мазни от безброй потни длани. Не срещнаха никого по пътя си. Стигнаха горе, останали без дъх, заради изкачването, разбира се, каза си Техол, щом спря пред вратата и избърса ръце в мокрите си гащи. Навел глава и задъхан, Бък спря до него. Блудният да ме вземе, какво са натрили в това дърво? Не знам, призна Техол. Но едва ходя. Може би няма да е зле да поотдъхнем, подхвърли Бък и отри потта от лицето си. Прав си. След малко Техол се надигна, потръпна и кимна на Бък, а той му отвърна с гримаса. Техол вдигна ръка и почука на тежката дървена врата. Влез, подкани го приглушен глас отвътре. Техол открехна вратата и пристъпи вътре, а Бък изсъска зад него. Блудния да ме вземе, виж ги всичките тия гърди. Темата, започната на перилото, продължаваше по стените и тавана, в необоздано и пищно цицоресто излишество. Дори подът под дебелите килими беше на буци. Изключително маниакална. Почна Техол, но го прекъсна глас от високото легло пред тях. О, ти ли си? Техол се окашля. Здравей, Шуркелале. Ако си дошъл за услуги, сигурно ще се зарадваш, като ти кажа, че онази голяма брадва беше жалка компенсация. Той е мокър от дъжда, рече Бък, а Техол го изгледа през рамо и изсумтя. Това пък какво общо има?
Не знам. Помислих, че ти ще знаеш. Няма да напусна, ако си дошъл за това, заяви Шурк. Трябва, отвърна Техол. Матроната настоява. Тя се надигна в леглото. Заради онези проклети крави долу, нали? Отнех им всичките клиенти и сега искат да ме изпъдят? Предполагам. Техол свира мене. Но едва ли е изненадващо, нали? Виж, Шурк, имахме една договорка с тебе все пак. Лицето й помръкна. Значи трябва почтено да изпълня дълга си. Добре, но имам проблем с определени апетити. Жалко, че не мога да помогна. Тя го изгледа очудено. Исках да кажа. Имам предвид. О, не знам какво имам предвид. Замълча, после лицето му светна. Но ще те запозная с Облала, един нещастен телохранител, който купнее за обич. Веждите й се вдигнаха още по-нагоре. Добре де, защо не? Не е нужно да му казваш, че си умряла. Той изобщо няма да забележи, сигурен съм. А колкото до апетитите ти, няма да имаш проблем, само дето три жени може много да се ядосат, но аз ще се оправя с това. Виж, решението е идеално, Шурк. Хе-ме. Ще се опитам, но не обещавам нищо. Сега излезте, за да се облека. Техол и Бък се спогледаха, но се подчиниха. В коридора Бък изгледа господаря си и каза. Впечатлен съм. Мислех, че ситуацията е нерешима. Господарю, възхищението ми към теб расте като. Престани да зяпаш това перило, Бък. Да. Прав си. Матрона Далис чакаше до стълбището. Щом видя Шурк елале на една стъпка след Бък, лицето й се изкриви от погнуса. Блудния да те благослови, Техол Бедикт. Длъжница съм ти. Техол въздъхна. Предчувствах, че ще приемете разказа ми скептично. Вълнените гащи, отвърна тя. Чувам, че буквално всеки си поръчва такива. Техол изгледа ядосан Бък, но слугата му само повдигна вежда. Не на мен, господарю. Щеше да е нелоялно. Бъди сигурен, че всички други версии ще са само жалки подражания. Може би просто съм се предрешил като Техол Бедикт, Матрона Далисп. Би било умно, нали? Прекалено умно за вас. Виж, тук сте права. Все едно. Искате ли да съм ви длъжница, или не? Шуркелале се промуши по край Бък. Не обичам да ме пренебрегват. Всички ме пренебрегвате, все едно че съм. Умряла. Исках само да обясня защо напускам тази къща. Защото аз също имам дълг към Техол Бедикт. Може и да съм умряла, но си държа на честта. Все едно, Далисп, мисля, че в момента ми дължиш доста съществена сума. 60%, доколкото си спомням. За какво са ти толкова пари? Попита матроната. Колко вида дрехи сексоубийци може да се намерят навън? Колко вързопа сурови билки ти трябват, за да те държат свежа? Не, чакай, не искам да знам отговора. 60%. Чудесно, но ще ми трябват ден-два, не държа тука толкова много пари. Къде да поръчам да ги доставят? В жилището на Техол Бедикт става. Чакай малко, възрази Техол. Не мога да пазя. Смятам да ги похарча бързо, прекъсна го Шурк. Хе-ме. Добре. Но не ми харесва. Много оживено ще стане. Ще възникнат ненаситни подозрения. Стига си зяпал перилото, господарю. Сънище на блудния. Да се махаме от тук. Бурята беше отминала. По улиците още течеше дъждовна вода, но хората отново излизаха. Беше късно след обед. Шурк елале спря под стълбите на храма. Ще се видим през нощта, Техол Бедикт, на покрива ти. В полунощ. Аублалапунг. Признавам, че премислих. Шурк елале. Аублалапунг оживя след давене. Вървя по дъното на канала. Двамата имате много общи неща, ако си помислиш. И освен това е щедро надарен, добави Бък и Техол му се намръщи. Ставаш груб. Доведи го тази нощ на покрива, каза Шурк. Това е заговор, за да ме направи нещастен, нали? Оставете ме. И двамата. Ще се поразходя. Бък, като се върнеш вкъщи, вземи почисти малко. Не се съмнявам, че Шант ще дойде. Кажи, че ще се отбие утре по една важна работа. Каква важна работа? Не знам. Ще измисля нещо. Ти си имаш други грижи, впрочем, как върви работата по основите? Трупа се. Подреди я тогава. Не ме разбрахте, господарю. В график сме. Разбрахте аз. Просто съм безсърдечен. Хайде, тръгвам да завържа по-смислен разговор някъде.
Обърна се да каже още две думи на Шурк, но тя си беше тръгнала. Проклета крадла. Тръгвай, бък. Чакай, какво имаме за вечеря? Листа от банани. Не са отровни, нали? Разбира се, че не са, господарю. А стават ли за ядене? Добър въпрос, господарю. Наистина не знам. Техол го изгледа, после му махна да тръгва. Бък зави надясно, затова Техол свърна наляво. Въздухът се стопляше, но все още беше свеж след дъжда. Мокри псета ровеха из смета в засъхващите локви. Котки трепеха тлъсти хлебарки, изпълзели от шахтите. Един просяк беше намерил парче сапун, стоеше гол под водата, швъртяща от един напукан дървен улей, покриваше се с мръсна пяна и пееше жална песен, нашумяла преди стотина години. Гражданите се бяха възползвали от проливния дъжд, за да изсипят нощните гърнета през прозорците, вместо да ги отнесат до най-близката обществена помийна яма. Заради това в някои от локвите плуваха разни неща, а вадите в канавките носеха отрупани смухи островчета, които се сбираха на бръмчащи салове, заобиколени от жълтеникаво кафява слуз. Чудесна вечер в град Ледерас, помисли си Техол и подуши въздуха, преди да вдиша дълбоко и да го издиша с доволна въздишка. Продължи до канала Квилас и тръгна по край него към реката. Вдясно се издигаше гора от мачти, рибарските съдове бяха привързани да изчакат бурята. Екипажите трескаво се суетяха, за да могат да излязат в открито море, преди да е мръкнало. До един кей няколко градски стражи издърпваха труп от мътната вода, зяпачи им подвикваха съвети. Над главите им пляскаха с криле и крещяха чайки. Когато старият дворец се показа пред очите му, Техол сви по една странична уличка и тръгна към кулите. Щом стигна до ниската рушаща се стена, погледна над засипания с отломки неравен двор към една от тях. Беше различна от останалите, квадратна, а не кръгла. Странните триъгълни прозорци бяха тъмни, обрасли с изсъхнали лози. Зацапаната с черно дървена врата беше загърната в сенки. Техол се зачуди как е могла да оцелее тази врата, всяко нормално дърво щеше да е изгнило и да се е разсипало на прах преди столетия. Не можа да види никого в двора. Кето, дете, тук ли си? Тя безшумно излезе иззад едно дърво, дребна и опърпана, и го стресна. Добър номер, момиче. Има един художник. Идва да рисува кулата. Иска и мене да рисува, но аз си стоя зад дърветата. Това много го ядосва. Ти си този, който спи на покрива на къщата си. Много хора се опитват да те шпионират. Да, знам. Шурк ми каза, че ти, се грижиш за тях. Тя ми каза, че може да ми помогнеш да разбера коя бях. Техол я изгледа. Виждала ли си Шурк напоследък? Само веднъж. Беше оправена. Едва я познах. Ами, може и с тебе да направим така, ако искаш. Мърлявото, покрито с спечена каличице се намръщи. Защо? Защо ли? За да станеш по-малко забележима, например. Не би ли се радвала да изглеждаш както Шурк сега? Да се радвам. Да помислиш поне. Може. Изглеждаш добър. Като че ли мога да те харесвам? Не харесвам много хора, но тебе бих могла. Мога ли да те наричам татко? Шурк е майка ми. Всъщност не е, но аз така си я наричам. Търся си и братя и сестри. Помълча, после попита, можеш ли да ми помогнеш? Ще се опитам, Кетъл. Шурк казва, че кулата ти говори. Не думи. Само мисли. Чувства. Страха е. Има някой в земята, който ще помогне. Щом се освободи, ще ни помогне. Той е чичо ми. Но лошите ме плашат. Лошите ли? Кои са те? И те ли са в земята? Тя кимна. Има ли вероятност да излязат от земята преди чичо ти? Направят ли го, ще унищожат всички ни. Мен, чичо и кулата. Така казаха. И това ще освободи всички други. А другите? И те ли са лоши? Тя вдигна рамене. Те не говорят много. Освен една. Казва, че ще ме направи императрица. Искам да съм императрица. Е, аз не бих и вярвал на тази. Такива обещания са подозрителни. Това и Шурк ми го каза. Но звучи много хубаво. Иска да ми даде много вкусни неща. Внимавай с нея, момиче. Сънува ли си някога дракони, татко? Дракони ли? Тя пак вдигна рамене, обърна се и рече през рамо. Стъмва се. Трябва да убия някого. Може би онзи художник. Турудал Бризат, консортът на кралица Джанал, стоеше облегнат на стената, докато Бриз Бедик водеше последните упражнения на учениците си.
Публиката не беше нещо необичайно в тренировъчния му режим с личната кралска гвардия, но все пак Брис бе малко изненадан, че и Торудал е сред зрителите. Повечето от тях владееха добре оръжията, с които водеше упражненията си. Консортът беше добре известен с ленивостта си, привилегия, която във времената на дядото на Брис нямаше да се допусне за един млад и здрав ледарец. 4-годишната военна служба от 17 години тогава бе задължителна. По това време бе имало многобройни външни заплахи. Блуроус на север, независимите непокорни градове държави на архипелага в морето на драконите и различните племена в източната равнина бяха притискали ледер, тласкани срещу аванпостовете от един от цикличните експанзионистични режими на далечен Коланс. Сега Блуроус плащаше данък на крале с Гаради и Сканар, градовете държави бяха съкрушени, само шепа козари и рибари бяха останали по островите, а Коланс беше потънал в изолация след някаква гражданска война преди няколко десетилетия. На Брис му беше трудно да си представи живот, в който да нямаш буквално никаква способност да се защитиш, поне след като си стигнал пълнолетие, но Торудал Бризат бе точно такова същество. Консортът дори беше изразил мнение, че е само предтеча, първопроходник на човешки живот, в който воюването ще бъде оставено на длъжниците и душевно болните. Макар Бриз да се беше изсмял, когато чу какво е казал Бризат, неверието му беше започнало да се разклаща. Ледарийската военщина все още беше силна, но все повече се обвързваше с икономиката. Всяка кампания предлагаше възможност за обогатяване. И сред цивилното население на търговци, занаятчи и всички онези, които обслужваха неизброимите нужди на цивилизацията, вече малцина си правеха труда да се обучават в бойни умения. Едно подмолно презрение вече обагряше отношението им към войниците. Докато не им потрябваме, разбира се. Или докато не открият начин да печелят от действията ни. Приключи упражнението и се позадържа, за да види кои ще напуснат залата и кои ще останат, за да се поупражняват сами. Повечето останаха и Брис бе доволен. Знаеше, че двамата напуснали са шпиони на кралицата в охраната. Иронията бе, че и всички останали знаеха тази подробност. Брис прибра меча в ножницата и закрачи към Торудал Бризат. Консорт. Леко кимване. Финат. Да не би да сте останали без работа. Не помня да съм ви виждал някога да идвате тук. Дворецът изглежда странно пуст, не мислите ли? Е, виковете определено са понамалели. Торудал Бризат се усмихна. Принцът е млад, Финат. Някои изблици трябва да се очакват. Канцлерът би искал да поговори с вас, стига да ви е удобно. Разбирам, че сте се възстановили от загадъчното си изпитание. Кралските лечители както винаги проявиха цялата си вещина, консорт. Благодаря, че попитахте. Защо канцлерът иска да говори с мен? Бризат свира мене. Нямам право да питам. В случая съм само вестоносец, Финат. Бриз го изгледа и кимна. Приемам поканата на Трайбангнол. След една камбана. Смятам, че е добре. Да се надяваме, заради всички нас, че това няма да бележи усилване на сегашната връжда между канцлера и Цеда. Бриз се изненада. Има връжда. Не бях чувал. В смисъл, освен, обичайния сблъсък на мнения. Помисли и добави, споделям безпокойството ви, консорт. Хрумвало ли ви е, Финат, че мирът води до съперничества? Не, това е безсмислено. Противоположното на мира е войната, а войната е краен израз на съперничеството. Според вашето твърдение животът се характеризира с люшкане между връжда по време на мир и връжда във война. Значи не е съвсем безсмислено, отвърна Торудал Бризат. Ние съществуваме в състояние на постоянен стрес. Както вътрешен, така и във външния свят. Свираме не. Можем да говорим за купнеж по равновесие, но душата ни изгаря от страст към разногласие. Ако душата ви е обезпокоена, скривате го добре, консорт. Това умение не липсва на никого от нас, Финат. Бриз кривна глава. Нямам склонност да се отдавам на съперничество. Не мога да се съглася с постановката ви. Все едно, време е вече да си тръгвам, консорт. На път към жилището си се замисли над думите на Торудал Бризат. Тук като нищо можеше да се крие предупреждение, но освен очевидния навик, че нищо не е такова, каквото изглежда, а в двореца това се приемаше за даденост, не можеше да се добере до потайните намерения на консорта. Стресът беше в нагласата на ума, поне според Бриз.
Пораждаше се от гледната точка и от тенъка, през който човек гледа на света, а тези неща се оформяха от характера и възпитанието. Може би на някакво основно равнище борбата за живот пораждаше известен стрес, ала това не можеше да се оприличи с борбата, породена от активен ум, с хилядите му бури от желания, чувства, безпокойства и страхове, с неумолимия му диалог с смъртта. Брис отдавна бе осъзнал какво го беше привлякло към военното изкуство. На военния свят, от единичния двубой до военните кампании, по природа му беше свойствен редукционизмът, диалогът в него беше прост и прям. Заплахи, пазарлъци, компромиси се отхвърляха от острието от ледарийска стомана. Самодисциплината налагаше мярка на контрол върху собствената съдба, което на свой ред смаляваше вредното въздействие на стреса още повече, след като на практикуващия военния занаят му станеше ясно, че смъртта често се сражава с помощта на слепия шанс, щом всичко друго се провали, тъй че човек нямаше друг избор, освен да приеме последствията, колкото и жестоки да са. Прости възгледи, над които човек можеше да поразсъждава в мигове на отдих, стига да реши, но никога, когато си лице в лице с врага. Природните закони предполагаха определени ограничения и Брис бе доволен от това ясно налагане на предвидимост, достатъчно, за да укрепи скелето, около което градеше живота си. Животът на Турудал Бризат беше много по-несигурен. Външността му и това, че беше привлекателен за други, бе изключителното му качество, а никакви грижи не можеха да задържат годините, които ги застрашаваха. Вярно, съществуваха алхимии и магии, които можеха да се впрегнат, за да се позапуши пробойната, но тъмният прилив не беше склонен на пазарлъци, тъй като съблюдаваше свои закони и тези закони бяха неумолими. Нещо по-лошо, ефикасността на Бризат се предопределяше от прищевките на други. Колкото и да беше професионален, всеки негов партньор потенциално представляваше бездънен кладенец от сурови емоции, купнещ да сграбчи Бризат и да го впримчи. Външно, разбира се, имаше правила. Той беше консорт в края на краищата. Кралицата вече си имаше съпруг. Древни закони обвързваха консорта и му забраняваха официални връзки с мъж или жена. Турудал Бризат буквално не притежаваше никакви права. Децата, които можеше да направи, щяха да са безименни и без политическа власт. Всъщност, от кралицата се изискваше да не допуска такива забременявания и досега тя се беше придържала към тези забрани. Но според клюката Джанел беше отдала сърцето си на Бризат. И Трайбангнол като нищо можеше да е направил същото, с възможното последствие да се разкъса старият съюз между кралица и канцлер. Ако това беше вярно, Турудал Бризат се беше превърнал в нещастното средоточие. Нищо чудно, че го мъчеше стрес. И все пак какви бяха личните амбиции на консорта? И той ли беше отдал сърцето си, и ако да, на кой любовник? Бриз влезе в стаята си, свали колана и бронята, после смъкна и влажните от поддолни дрехи. Намаза се с благовонно масло и го натри с дървена четка. Облече чисти дрехи и се зае с официалното си снаряжение. Смени по-тежкия тренировачен меч в ножницата на кръста си с обичайния. Огледа за последен път скромното си жилище и забеляза, че ножовете на лавицата над леглото му са изместени, това показваше, че в стаята е тършувал поредният шпионин. Не някой толкова небрежен, че да остави ножовете неправилно, това го беше направил онзи, който бе шпионирал шпионина, Табриз да разбере, че е минало поредното тършуване за кой знае какво, ежеседмично събитие напоследък. Влез. Бриз прекрачи прага и очите му затърсиха из препълнената разхвърлена стая. Тръгна към гласа и зърна цеда, увиснал в някаква сбруя от ремъци, висяща от тавана. С лице надолу и на височина около един човешки ръст от пода, Корукан носеше странен метален шлем с множество лещи, закрепени в рамка пред очите. На пода беше разгъната древна пожълтяла карта. Нямам много време, цеда. Канцлерът ме помоли за кратка среща. Какво правите? Съществено ли е, момче? Да знам ли? Предполагам, че не. Просто попитах. Не, поканата на канцлера. Не съм сигурен. Изглежда, все повече започват да гледат на мен като на основен играч в игра, от която нищо не разбирам. В края на краищата кралят рядко ме пита за съвет по държавни дела, за което съм вечно благодарен, защото съм се зарекал да не се въвличам в такива обсъждания. Така че нямам никаква възможност да влияя на мнението на Негово Величество, нито бих искал да го правя. По този начин доказвам, че светът е кръгъл, каза Корукан. Нима.
Ранните колонизатори от Първата империя не са ли доказали, че е очевидно? В края на краищата те са го обиколили. Е, това е физическо доказателство, не теоретично. Исках да докажа същата истина посредством хипотеза и теория. За да проверите достоверността на методите ли? О, не. Въпросната достоверност вече е дадена. Не, момче, стремя се да докажа достоверността на физическото свидетелство. Такой, в края на краищата, може да се довери на свидетелството на очите. Виж, ако математическото доказателство подкрепя такова практическо наблюдение, тогава стигаме поне до някъде. Брис се огледа. Къде са ви помагачите? Пратих ги при кралския майстор на лещи за още. Кога? Още сутринта. Да, точно след закуска. Значи висите така цял ден. И се въртя насам натам, не по свое желание. Съществуват сили, момче, невидими сили, които ни дърпат във всеки миг от съществуването ни. Сили, които са в конфликт, вече съм убеден в това. В конфликт ли? Как? Земята под нас ни привлича, свидетелство за което е кръвта, събрала се в лицето ми, замайването в тила ми, невидимите сили, които се мъчат да ме смъкнат долу, имах най-прекрасните халюцинации. И все пак съществува противоположна, по-слаба сила, която се стреми да ме повлече. Друг свят, който обикаля в небето около този. Луната. Всъщност има поне 4 луни, момче, но другите не само са далечни, но и са вечно скрити от отразяването на слънчевата светлина. Много е трудно да се видят, макар ранни текстове да намекват, че не винаги е било така. Причините за скриването им все още са неизвестни, макар да подозирам, че големината на нашия свят има нещо общо с това. Но пък е възможно изобщо да не са толкова далече, а да са по-близо, само че да са много малки. Относително. Брис огледа картата на пода. Това е оригиналът, нали? Каква нова перспектива спечелихте с всичките тези лещи? Важен ли е въпросът? Вероятно, но косвено. Държах картата в ръцете си, момче, но после тя падна. Все едно, бях възнаграден с прозрение. Всички континенти някога са били свързани. Какви сили, трябва следователно да запита човек, са ги разкъсали? Кой ти предаде молбата на канцлера? Какво? А, Торудал Бризат. Ах, да. Бедното блудно угрижено момче. Човек вижда толкова жалост в очите му, или в държането му поне. Нима. И какво каза? Говореше за връжда между вас и канцлера. Нова връжда. Има ли такава? За пръв път чувам. О, значи няма. Не, момче. Сигурен съм, че има. Бъди така добър да понаучиш за нея и ще ми кажеш, нали? Брис кимна. Разбира се, седа. Стига да мога. До това ли се свежда съветът ви? Да. Е, мога поне да ви помогна да слезете. О, не. Кой знае доколко още прозрения мога да стигна така. Можете също да загубите крайници или да получите припадък. Още ли си имам крайници? Брис отиде под цеда и намести лявото си рамо под бедрата му. Развързвам ви. Бъди сигурен, че ще повярвам на думата ти, момче. Аз смятам да си поприказвам с помощниците ви, щом приключа с канцлера. Само по-внимателно с тях, моля те. Ужасно забравят. След днешния ден едва ли ще ме забравят. Трайбангнол крачеше напред-назад, стиснал ръце зад гърба си. Каква е готовността на военните, Финат? Брис се намръщи. Предълно Талхеба сигурно ще е по-подготвена да ви отговори на това, канцлер. Тя в момента е неразположена, затова искам да попитам вас. Бяха сами в кабинета на канцлера. Отвън стояха на стража двама гвардейци. Горящите жертвени свещи излъчваха миризма на редки подправки от коланс и придаваха на стаята смътно-религиозна атмосфера. Храм от златни монети, а този човек е върховният жрец. Според указа армията и флотата трябва да се поддържат на ниво готовност, канцлер. С осигурени запаси продоволствие за пълносезонна кампания. Както знаете, договорите с снабдителите постановяват, че по време на конфликт нуждите на войската са с предимство пред тези на всички други клиенти. Тези договори, разбира се, се поддържат и ще бъдат строго наложени. Да, да, Финат. Но аз искам мнението на войник. Готови ли са кралските войници и способни ли са да водят война? Смятам, че да, канцлер. Ще ви държа отговорен за това мнение, Финат.
Нямаше да се осмеля да го изкажа, ако не бях готов да застана зад него, канцлер. Внезапна усмивка. Чудесно. Кажете ми, взехте ли си вече жена? Мисля, че не сте, макар да се съмнявам, че някоя девица сред благородничеството би се поколебала пред такъв късмет. Съществуват много наследени дадености, с които човек трябва да преживява, финат и начинът, по който им отвръща, предопределя облика на живота му, независимо дали е мъж или жена. Извинете, канцлер. За какво намеквате? Фамилната ви история е добре известна, финат, и аз храня дълбоко съчувствие към вас, както и към злочестите ви братя. В частност към Хул, за когото изпитвам най-искрена тревога, предвид склонността му да се въвлича в съдбоносни неща, които, строго казано, не са негова грижа. Признавам, че се тързая за него, тъй като не бих искал да имам повод да скърбя за вас и близките ви. Струва ми се, че сте твърде щедър в попълването на списъка ви от грижи, канцлер. Колкото до унаследените дадености, те са си моя работа, нещо, което несъмнено ще признаете. Колкото до Хул, допускам, че му приписвате твърде много власт в тези неща. Нима си въобразявате, че ви правя скрито предупреждение? Гнол махна пренебрежително с ръка и продължи да крачи. Обиждате ме, ако допускате, че съм такъв глупак. Нима един ловец на тюлени предупреждава тюлена за мрежата, стягаща се около него? Едва ли? Не, финат, с вас приключих. Бъдете уверен, че няма да хабя повече съчувствие към вас и братята ви. Радвам се да го чуя, отвърна Брис. Последва злъчен поглед. Моля, затворете вратата след себе си на излизане, финат. Разбира се, канцлер. Брис излезе в коридора и въздъхна. Нищо не беше успял да научи за загатнатата връжда между Гнол и Корукан. Май не беше постигнал нещо повече, освен да добави и себе си към списъка от врагове на канцлера. Последва втора, по-дълбока въздишка. Нищо не притежаваше от твърдата решимост на Хул. Нищо от лукавството на Техол. Единственото, което имаше, бе умението да борави с меча. А колко струваше това, след като нападателите му прилагаха инсинуации и заплахи в някаква словесна игра с ножове, за да отворят рани, които времето не беше изцерило? Осъзна с неохота, че му трябва съвет. А това означаваше пореден дуел, този път, с собствения му брат. Техол поне нямаше желание да наранява. Блудния да го благослови, той май няма никакви желания. Това, което желая, заговори намръщено Техол, е едно ядене, което наистина да започне с истинска храна. Нещо като основна предпоставка, че това, което ядеш, наистина е питателно на някакво основно ниво. Вдигна едно от черните отпуснати листа, огледа го за миг и насила го натика в устата си. Сдъвка го и погледна свирепо бък. Господарю, има маймуни, за които банановите листа са любимата храна. Тъй ли? И видът им вече е изчезнал, нали? Не знам. Просто предавам разказа на един моряк, чух го в една кръчма. Бил е пияница и лъжец. О, значи го познавате? Техол огледа стаята. Къде е облала? Трябва ми тук, за да може Шурк да оцени неговата. Дължина. Стойност. Къде е? На покрива. Скърби. О, на покрива, добре. Скърбенето, не. Дали му трябва някой, с когото да си поговори, как мислиш? С вас ли, господарю? Не. Още малко листа, ако обичаш. И не се скъпи с соса, или каквото е там. Второто е вярно. Каквото е там. Ти не знаеш ли? Не, господарю. Просто изтече. Може да е от листата или от нещо друго. Напомня за. Тепави чарници. Позна. Техол пребледня и бавно остави паницата. Току-що си помислих нещо. Бък се облещи и също остави паницата си. Моля те, господарю, не задълбавай в тази мисъл. Все се връща. Мисълта. Вечерята. И изведнъж стана. Време е за малко чист въздух. Нещо против да те придружа. Ни най-малко, бък. Явно докато си готвил това ядене, здраво си се потрудил да пренебрегнеш впечатленията, които може да си получил. Разбирам, че това усилие може доста да те е изтощило. А ако не е, би трябвало да е. Отвън се чуха стъпки и двамата се обърнаха. Завесата на входа се дръпна настрана. А, Шант, тъкмо се чудехме кога ще дойдеш. Ти си лъжец и крадец, Техол Бедикт. Богове, с какви хора съм се събрал, измърмори бък.
Шанг нахлу в стайчката, Рисарх и Хеджун влязоха след нея. Техоза отстъпва към задната стена, която съвсем не беше достатъчно далече. Излишно е да казвам, че съм впечатлен. Шанг спря. От какво? Беше стиснала юмруци. Ами от енергичността ти, от какво? В същото време разбирам, че нехайно съм пропуснал да насоча възхитителната ви енергия, Шанг. Вече ми е ясно, че вие, и трите всъщност, имате нужда от по-пряко включване в нечестивото ни начинание. Пак започва, изръмжа Рисарх. Трябва да го пребием, още сега и на място, добави Хеджун. Виж какви ги върши. Шанг, само преди една камбана казваше, че... Млъкни, сряза я Шанг. Пряко включване, каза. Най-после. Крайно време е, и никакви игри, никакви увъртания повече, кучи сине. Говори, за да си спасиш живота. Разбира се, отвърна с усмивка Техол. Моля, отпуснете се, чувствайте се удобно. Достатъчно ни е удобно. Говори. Ами, не изглеждате много удобно. Техол. Е, щом настояваш. Значи така. Сега ще ви дам списък от имена, който ще трябва да запаметите. Хорулестерик Тоткар Голив. Мири Блънт, най-старият от фамилията Блънт, собственик на ледарийска стомана Блънт и оръжия Блънт. Ступъл Рот, зърненият магнат от Форт Шейк. Брат му Порист, пивоварят. Еродинас, кралицата на плантациите ръждивец при Дисент. Финансистите Брук Стифен, Хорул Ринесикт, Грейт Чизеф от Ледерас, Хепар Плизър от Трейт. Лихварите Друстеникт, Пралит Пев, Барак Таюк, Астър Таран, Листри Моликт, всички от Ледерас. Тараф Хидън, от 11-та стая, жилище Чобор на улица Тюлен, Трейт. До тук запомни ли ги? Шанг го гледаше отсъклена. Още ли има? 10-15. Да ги убием ли искаш? Попита Хеджун. Блудния да ме пази, не. Искам да започнете да изкупувате дялове от предприятията им. Под различни имена, разбира се. Гоните 49%. Стигнем ли до там, ще сме готови за удар. Целта, разбира се, е контролният пакет, но това ще стане само с внезапна атака, а за нея разчетът във времето трябва да е съвършен. Така или иначе, щом постигнете всичко това, в смисъл изкупуването, не правете никакви по-нататъчни ходове, просто се върнете при мен. И как ще си го позволим това? Попита Шанг. О, пари има. Техол махна небрежно с ръка. Това, което вложих за вас, е спорядъчна възвръщаемост. Дойде му времето да се възползваме от нея. Колко възвръщаемост? Повече от достатъчно за... Колко? Не съм го смятал точно. Около пик, обади се Бък. В името на блудния. Шанг зяпна Техол. Но аз не съм те видяла да направиш нищо. Ако беше, Шанг, значи не съм бил достатъчно предпазлив. Значи, най-добре почнете с имената, които ви дадох. Следващият списък може да почака. Хайде, че тази нощ имам насрочени срещи. Какви срещи? Това онова. И ако обичаш, моля те, никакви нахлувания повече през входната ми врата. Рано или късно ще се забележи, а това може да е лошо. Какво ядяхте двамата? Изведнъж попита Рисарх избърчи нос. Това онова, отвърна Бък. Хайде да си ходим, подкани Шанг приятелките си. Облала може случайно да се появи. Сигурен съм, че ще се появи, каза Техол и усмихнат придружи трите до прага. Сега си поспете добре. Чака ви тежка работа. Хеджун се извърна. Карголив. Хорул кой беше? Шанг я дръпна навън. Все още усмихнат, Техол придърпа завесата, затули входа и се обърна. Това мина добре. Рисарх имаше нож, рече Бък. Затъкнат в ръкава над китката. Тъй ли? Затъкнат? Да, господарю. Техол отиде до стълбата. Вярвам, че и ти си имал ножове под ръка. Никакви ножове нямам. Техол се обърна. Какво? Добре де, къде са ни всичките оръжия? Никакви оръжия нямаме, господарю. Никакви. А имали ли сме изобщо? Не. Няколко дървени лъжици. А добре ли се оправяш с тях? Много. Е, значи всичко е наред. Идваш ли? След минутка, господарю. Хубаво. И гледай да по-почистиш. Ужасна мръсотия е. Ако намеря време. Облала Пунк лежеше по очи на пода до леглото. Облала, какво ти е? Нищо, отвърна приглушено гигантът.
Какво правиш? Нищо. Е, скоро ще имаме гостенка, иска да се запознае с теб. Добре. Може би ще е добре за теб да се постараеш да й направиш добро впечатление, каза Техол. Добре. Това може да се окаже малко трудно, облала, ако продължаваш да лежиш така. Когато се качих, признавам, помислих, че си умрял. Замълча, помисли малко и лицето му светна. Знаеш ли, всъщност това може да се окаже добре. Изскърцаха Ботуши и Шуркелале пристъпи от сенките. Това ли е той? Подрани. Тъй ли? О, е, чакаш някой некромант да го съживи или какво? Щях, ако беше умрял. Облала, хайде стани, ако обичаш. Искам да те запозная с Шуркелале. Тя ли е умрялата? Попита той, без да помръдне. Краглата, дето се удавила? Вече имаш нещо против мен, отвърна унило Шурк. Още не сме стигнали до това, каза Техол. Стани, облала. Шурк има някой, потребности. Ти можеш да и ги задоволиш, а ти взамяна караш Шант, Рисарх и Хеджун да напуснат. Защо да напускат? Изръмжа облала. Защото Шурк ще им каже. Аз ли? Вижте, каза раздразнено Техол, и двамата не ми помагате така. Ставай, облала. Не е нужно, прекъсна го Шурк. Само го обърни. О, добре. Много мило. Тъпо, но мило. Техол клекна до облала, пъхна ръце под громадния мъж и го надигна. Изпъшка, надигна още веднъж, но без резултат. Престани, каза с странен глас Шурк. Така ще ме разсмееш. А точно сега смехът ще е скъп. Проснат върху облала, Техол я изгледа отдолу. Скъп. Ами, всички тези подправки. Кажи ми, облала, какво видя, докато газеше по дъното на канала? Кал. Друго. Буклуци. Какво още? По какво стъпваше? Тела. Кости. Раци. Стари мрежи. Счупени грънци, мебели. Мебели. Вършеха ли работа? Попита Техол. Ами, имаше един стол. Но не сядах на него. Тела, повтори Шурк. Да. Много тела. Колко дълбок е бил каналът първоначално? Междувременно Бък се беше качил и при този въпрос Техол се обърна към слугата си. Е, ти трябва да знаеш, нали си инженер и прочие. Но аз само се преструвам на инженер, изтъкна Бък. Тогава се престори, че знаеш отговора на въпроса на Шурк. Разправяха, че 7 високи мъже може ли да се покачат един върху друг на раменете си, прави, и последният ще може да протегне ръце нагоре и да стигне повърхността. Толкова, че да могат големи търговски кораби да минат по цялата му дължина. Не бях далече от повърхността, каза облала и се обърна, без да мисли за Техол, който изскимтя и тупна от другата страна. Можех почти да я стигна, добави гигантът, стана и се изтупа от пръхта. Това е голям буклук, подхвърли Бък. Не лъжа. Не казах, че лъжеш. Е, кой тогава убива всички тези хора? Попита Шурк. Всичко това го оставете, каза Техол, докато се изправяше и пъшкаше. Шуркелале, позволи ми да ти представя облалапунг. Разходката по канала е много приятна нощем, нали? В смисъл, не в него. По край него, просто за разнообразие. Идеално е за романтична разход. Смятам да ограбя имението на Джеру Неберипт, обърна се Шурк към облала. Но има много скрити пазачи, с които трябва да се оправя. Можеш ли да им отвлечеш вниманието, облалапунг? Громадният мъж се почеса по брадичката. Не знам. Нямам нищо против тях. Те не те харесват. Тъй ли? Защо? Без причина. Просто не те харесват. Тогава и аз не ги харесвам. Така казваш, но не виждам доказателство. Искаш доказателство. Добре. Да вървим. Шурк пъхна ръка под мишницата му и го поведе към другия край на покрива. Ще трябва да скочиш на другия покрив. Не мисля, че можеш да го направиш, облала. Не и без шум поне. Мога пък. Ще ти покажа, че мога. Дай да видим. Техол зяпна след тях, после се обърна към Бък. Слугата свира мене. Сложностите на мъжкия ум, господарю. Заради дъжда през деня, нощният въздух бе станал блажено прохладен. Брис излезе от двореца през една от страничните служебни врати и се запъти по обиколен маршрут към жилището на брат си. Макар да беше почти полунощ, по улиците все още имаше хора. Никога не се беше чувствал уютно в многолюдния мръсен лабиринт на Ледерас.
Лицето на богатството беше скрито и оставаше само дрипавият лик на бедността, а това понякога бе смазващо. Освен длъжниците оставаха изгубените, онези, които напълно се бяха предали, а сред тях човек можеше да види не само беженци от покорени племена, но и ледари, и то повече, отколкото можеше да си помисли. Въпреки целия този взривен растеж, който тласкаше кралството нагоре, като че ли все по-голяма част от населението оставаше на дъното и това беше тревожно. В кой ли момент от историята на Ледерас, замисли се той, тази необуздана алчност се бе превърнала в добродетел? Равнището на необходимото самооправдание се люшкаше в собственото си тавтологично объркване и като че ли самият език бе най-силната му броня срещу здравия разум. Не можеш да изоставиш всички тези хора. Те са извън безспирната възбуда и страст на трескавото трупане. Извън са и могат да гледат на тях с нарастващо отчаяние и завист. Какво ще стане, когато гневът измести безпомощността? Войнишките редици във все по-голяма степен се попълваха с набори от най-низшите слоеве. Обучението, приемливият доход и пълният корем бяха подтиците, ала тези войници не изпитваха обич към цивилизацията, която се кълняха да защитават. Вярно, мнозина от тях се записваха с мечти за плячка, за ограбено богатство и за спечелена слава. Но тези блага идваха само с агресия, и успешна агресия при това. Какво щеше да стане, ако войската се окажеше в отбрана? Ще се бият, за да защитят домовете си и онези, които обичат. Разбира се. Няма причина за безпокойство, нали? Свърна по уличката, водеща към дома на Техол, и чу някъде оттатък за немарената сграда шум като от ярост на свада. Някакви неща падаха и трещяха сред какофония от викове, които завършиха с врясък. Поколеба се. От тази уличка не можеше да стигне до източника на шума, но покривът на Техол щеше да му позволи да погледне в отсрещната, затова продължи. Почука на рамката на вратата с дръжката на ножа си. Отговор не последва и той дръпна завесата и надникна вътре. Самотно полюшваща се лампа, смътно сияние на жърта в огнището и гласове, идещи отгоре. Влезе и се заискачва по паянтовата стълба. Качи се на покрива и видя Техол и слугата му, стояха на ръба на покрива и гледаха надолу, сигурно към уличната свада, която продължаваше. Техол, подвикна Бриз. Това не е ли за градската стража? Брат му се обърна и поклати глава. Не мисля, брат ми. Скоро ще се разреши. Не си ли съгласен, Бък? Така мисля. Той почти се измъкна, а на онази старица вече и привършват нещата за хвърляне. Бриз се приближи и също погледна. Някакъв грамаден мъж се мъчеше да се измъкне от купчина прашна зидария и се снишаваше да не го улучи някой от предметите, които хвърляше една старица. Какво става? Един мой приятел. Скочи на оня покрив от тук. Съвсем леко според мен. Но после покривът поддаде, уви. Виждаш, доста едре. Злополучният приятел най-сетне се беше измъкнал. Като че ли спадането си беше сринал повечето стена. Цяло чудо беше, че изглеждаше невредим. Защо е скачал от покрива ти, Техол? Хвана се на бас. С тебе. О, не. Никога не се ловя на бас. С кого тогава? С слугата ти? С мен. Разбира се, че не, Финат. С друг гост, обясни Техол. Който си отиде, макар че не е стигнал далече, предполагам. Някъде из сенките е, чака скъпия облала. Облала. Облала Пунг? А, да, сега го познах. Приятел, Техол, този човек е престъпник, който доказа невинността си в канала. Това не е невинност, а упорита воля. Воля, която блудния щеше със сигурност да отслаби, ако Облала наистина беше виновен за престъпленията, за които беше обвинен. Техол, наистина. Брат му вдигна вежди. Ти, войникът на краля, хулиш правосъдната ни система? Техол, кралят хули правосъдната ни система? И все пак, Бриз, какво правиш тука между другото? Дойдох за съвет. Тъй ли? Е, дали да не се оттеглим в някое по-осамотено кътче на покрива ми? Ела с мен, е онзи ъгъл отсреща идеално място. Долу няма ли да е по-добре? Ами, щеше, ако Бък си беше направил труда да почисти. В момента жилището ми е ужасно разхвърлено. Долу не мога да се съсредоточа нито за миг. Стомахът ми се обръща при мисълта, че предстои вечеря, подхвърли зад него Бък. Братята се обърнаха и го изгледаха и Бък махна вяло с ръка. Добре де, аз съм долу.
След като се скри от очите им, Брис се окашля и каза. В двореца има фракции. Интриги. И както изглежда, някои хора искат насила да ме въвлекат, въпреки че единственото, което искам аз, е да остана лоялен към краля. Аха. А някои от тези фракции съвсем не са лоялни към краля? Не по начин, който може да се докаже. По-скоро е въпрос на претълкуване какво действие ще послужи най-добре на интересите на краля и кралството. Е, това са две съвсем различни неща. Кралските интереси спрямо интересите на кралството. Най-малкото предполагам, че те поне го виждат така, а кой знае, може и да са прави. Може, Техол, но имам съмнения. Техол скръсти ръце и се загледа над града. Значи имаме фракцията на кралицата, която включва принц Квилас, канцлер Трайбангнол и първия консорт Турудал Бризат. Пропуснах ли някого? Бриз зяпна брат си и поклати глава. Офицери и гвардейци, разни шпиони. И фракцията на самия крал. Цеда Корукан, първия внух Нифадас, предал Нутал Хебас и може би първа конкубинка Нисал. И, разбира се, ти. Но аз не искам да съм в никаква фракция. Ти си кралският защитник, братко. Доколкото разбирам, нямаш голям избор. Техол, безпомощен съм в такива интригантски игри. Тогава не казвай нищо. Никога. Какво ще ми донесе това? Ще ги убеди, че си по-умен от тях. И по-страшното, че знаеш всичко. Можеш да виждаш през маските им. Но аз не мога да виждам през маските им, Техол. Следователно не съм по-умен. Разбира се, че си. Просто трябва да го възприемеш като дуел. Всъщност да възприемаш всичко като дуел. Финт, париране, удар, това е то. Не е сложно. Лесно ти е да го кажеш, измърмори Бриз. Замълчаха, загледани към притъмнелия град. По пасажите край канала бяха запалили лампи, но самата вода бе черна като мастило, виеше се като ленти на забрава между тежките тромави сгради. Други светлини се полюшваха по улиците, понесени от хора, тръгнали по работата си. Въпреки светлините обаче над града господстваше тъмнината. След малко Бриз промълви. Мисля си за Хул. Не бих могъл да те обнадеждя много. Стремежите на брат ми нямат нищо общо с самосъхранението. Според мен си е наумил, че скоро ще умре. Бриз кимна. И ако може, продължи Техол, докато умира, ще повлече надолу колкото може повече от ледер. Само поради тази причина някой трябва да го спре. Категорично. А отмъщението на тези убийци ще се очаква от мен, каза Бриз. Не непременно. В края на краищата ти си верен преди всичко на краля. Дори повече, отколкото на семейството си. Е, да. Ако не направя нищо, ще се приеме за страхливост. По-лошото е, че не мисля, че бих могъл да се изправя срещу убийците на Хул, без да посегна към меча. Може би ще трябва, Бриз, отвърна Техол и добави, разбира се, аз не съм толкова обвързан от такива забрани. Бриз го изгледа продължително. Готов си да отмъстиш за Хул. Разчитай на това. След малко Бриз се усмихна. Техол го погледна и кимна. Така е идеално, братко. Когато се изправиш срещу тях, покажи тази усмивка. Ще внуши ужас в сърцата им. Бриз въздъхна и отново се загледа към града. Външно тримата изглеждаме толкова различни. И сме различни, отвърна Техол. Свежда се до начините, а всеки от нас си е хванал своята пътека. В същото време, уви, всички трябва да живеем с еднакво, особено неприятно наследство. Свираме не и придърпа нагоре провисналите си гащи. Три камъка в един бързей. Всеки подложен на същата буйна вода, но всеки оформен различно, според естеството си. И кой от нас е пясъчникът? Хул. Той е най-изроненият от всички ни. Виж, ти си базалт. А ти, Техол? Може би смесица от двата, което води до окаян резултат. Но мога да го преживея. Може би. Но ние останалите? Има един въпрос, по който можеш да ми помогнеш, братко. Така ли? Да предположим, че в двореца има хора, които записват скрита информация. Хора, които анализират разни събития, тенденции, такива неща. Цяла армия са, Техол. Така. Би ли могъл да направиш за мен някои дискретни проучвания? За какво? В ледера си изчезват хора. Годишни бройки, от тоя сорт. Що ми искаш? Защо? За сега, само от любопитство. Какво си намислил, Техол? Това онова. Бриз се намръщи. Пази се.
Добре. Това подуши ли го? Бък вари чай. Не ми мирише на чай. Е, Бък е пълен с изненади. Да слизаме. Аз поне съм жаден. Шуркелале видя как облала Пунк излезе на пътя на двамата пазачи, които идваха от към ъгъла на външната страна на имението. Остана им време само колкото да вдигнат стъписано глави, преди да замахне. Изпука челюст, свитата му в юмрук ръка продължи замаха си и се стовари в слепоочието на другия. И двамата рухнаха. Облала се спря за миг, погледна ги и тръгна да търси още. Шурк излезе от сенките и се приближи до стената. Поръждиво червения камък бяха поставени прегради, но тя знаеше, че ще са свързани с опит за нахлуване на живо същество. С телесна топлина, с влажно дихание, ступането на сърце. Свързаните с движение бяха много по-скъпи за поддържане и щяха да са ги запазили за главната постройка. Стигна до стената, спря, за да се огледа за последен път, и бързо се изкатери. Повърха имаше набити остри като бръснач железни парчета, които се врязваха дълбоко в дебелите и кожени ръкавици. Докато се издърпваше нагоре, парчетата пробиха пластовете кожа и се забиха дълбоко в дланите й, което само укрепи хватката й. След това щяха да й зашият разрезите, за да не могат в тях да проникнат лишай, насекоми и разни други твари. Надигна горната част на тялото си и огледа двора долу. След като не видя никого, се прехвърли и се смъкна от другата страна. Издърпа лявата си длан от забилите се шипове и вкопчи пръсти в ръба, после освободи и дясната. Бързо се спусна и се присви в сенките под стената. Напред, между нея и Целтай, имаше още десетки стражи. Мъже. Но не можеше да мисли сега за това. По-късно, с облала. За жалост, невидимият и вътрешен гост не разбираше колко сладко е очакването. Познаваше само глада, а гладът трябваше да се отложи. Естеството на живите неща, за разлика от мъртвите, помисли си тя. Припреността, неудовлетвореността, бремето на страстите. Беше забравила. При входа на имението стояха четирима пазачи, по един от двете страни на двукрилата врата, другите двама, от двете страни на широките стъпала. Изглеждаха отекчени. На следващия етаж имаше тераси, малките им врати щяха да са защитени с прегради. Най-горният включваше три тавански помещения с триъгълни прозорци и стръмни, покрити с каменни плочи стрехи. Навътре покривът на имението беше плосък и с ниски стени, цяла гора от растения в големи сакси и ниски криви дръвчета. Изкрити между тях пазачи. Общо взето имението изглеждаше недостъпно. Точно както и допадаше. Тя тръгна към най-близката пристройка, сайвант с наклонен покрив, с лице към двора. Няколко предпазливи безшумни стъпки изпря до сайванта. И зачака. Чуха се няколко силни удара по входната врата. Четиримата пазачи на входа на имението се изправиха и се спогледаха. На улицата и в уличката зад имението патрулираха поне 8 от другарите им. За гост беше много късно, а и господарят Джеро Неберикт не си беше у дома. От друга страна, можеше да е негов пратеник. Но в такъв случай щеше да има сигнал от външния патрул. Шурк видя как заключиха, че става нещо необичайно. Двама от пазачите тръгнаха към портата, с ръце на дръжките на мечовете. Когато стигнаха до средата на двора, ударите секнаха. Те забавиха и извадиха оръжията. Две стъпки от портата. Двете масивни крила рухнаха с трясък навътре и събориха и двамата под грамадата потрошено дърво и бронз. Инерцията на облала го отнесе напред, през падналите крила и мъжете под тях. Пазачите до вратата се развикаха и хукнаха към великана. «Кво съм ви направил, бе?» Ревна облала или поне това бяха думите, които се счуха на Шурк, излязоха почти нечленоразделно заради кипналия му гняв, докато връхлиташе срещу двамата. За миг Шурк се притесни, човекът и беше невъоръжен. Мечовете изсвистяха. Облала махна с ръка, все едно пропъждаше муха, и едното оръжие изхвърча във въздуха, а другото заора по каменните плочи в краката на великана. Замах с опакото на ръката и стъпалата на най-близкия пазач се отлепиха от земята. Другият пищеше и отстъпваше. Облала се пресегна, спипа го за дясната ръка, дръпна го към себе си и изрева. «Кво искаш ти бе?» И вдигна пазача и го разтърси. Дрънченето на бронята заглуши неразбираемия му рев. Нещастникът се отпусна в ръката му и зарита безпомощно. Облала го пусна и вдигна глава. Към него от двете страни на имението тичаха стражи. Той изпъшка, обърна се и побягна през зейналата порта. Шурк погледна към покрива.
Горе имаше четирима, бяха зяпнали след бягащия гигант и тъкмо вдигаха късите си копия за мятане. Но облала вече бе профучал през арката. Шурк затича по край стената. Запристъпва безшумно към стълбището, излезе на площадката и се шмугна през останалия без охрана вход. Чу как някой отвън извика да държат портата под око, но явно никой не се беше обърнал да погледне към входната врата. Озова се в приемна с стени, покрити с фрески, описващи как Джерон отчаяно брани живота на крале с гаради сканар. Спря, извади нож, драсна мустаци на мъжественото му гордо лице, после продължи и влезе в просторно помещение, обзаведено като тронна зала, макар че тронът, пищно резбовано чудовищно изделие с висок гръб, беше просто в челото на дълга маса вместо върху подиум. В ъглите на залата имаше врати, всички с богато резбовани рамки. И една пета, тясна и разположена в дъното, вероятно зад нея беше слугинският коридор. Нямаше съмнение, че обитателите на къщата вече са се разбудили. Но нали бяха слуги, длъжници до един, щяха да се крият под наровете си, докато траеше цялата тази страшна шумотевица. Тръгна към последната врата. Коридорчето зад нея беше тясно и слабо осветено. От двете му страни се редяха малки килии, скрити зад завеси, жалките жилища на слугинския персонал. Никаква светлина не струеше изпод завесите, но Шурк долови шумолене от една в средата на коридора и приглушено ахване от друга, по-близо и вляво. Стисна ножа, стегнат под лявата и мишница, натисна здраво острието в ножницата и го измъкна с изскърцване. Още ахвания и оплашено скимтене. Продължи с бавни стъпки по тесния коридор, като от време на време спираше, но не толкова дълго, че да предизвика нечий писък. Стигна до напречен коридор. Вдясно свършваше при кухнята. Вляво имаше стълбище, водещо както нагоре, така и към мазетата. Шурк рязко се извърна към коридора, по който бе минала, и изсъска. Спете. Само обикалям. Тук няма никой, милички. Отпуснете се. Кой е това? Попита някой. Кой го интересува? Отвърна друг глас. Нали ти казаха, прист, лягай да спиш. Но прист продължи. Само че не го познах. Да, и не си градинар, а си истински жив герой, а, прист. Само казвам, че... Шурк тръгна обратно и спря пред завеската на прист. Чу зад нея движение, но мъжът беше притихнал. Тя дръпна настрана мръсното ленено платно и се шмугна в стайчката. Вонеше накал и оборски тор. В тъмното едва успя да различи едрата присвита фигура до стената в дъното, мъжът бе дръпнал одеялото до брадичката си. А, прист, промълви Шурк почти шепнешком и пристъпи още крачка напред. Можеш ли да пазиш тишина? Надявам се, защото смятам да прекарам малко време с теб. И добави, докато разкопчаваше колана си, не се притеснявай, ще е приятно. Две камбани по-късно Шурк вдигна глава от мускулестата ръка на шумно хъркащия градинар и съсредоточено се вслуша. Горкият кучи син се беше изтощил бързо, дано облала да се справяше по-добре, а и цялото това хленчене и скимтене беше отвратително. Щом ековете от камбаната заглъхнаха, се възцари тишина. Пазачите се бяха върнали скоро след като се беше шмугнала в килията на прист. Шумните приказки и лютите ругатни показваха, че облала се е измъкнал, макар помощта на домашния знахар, която потърсиха, да говореше, че е имало още един-два сблъсъка. От тогава всичко се беше успокоило. Имението беше претърсено повърхностно, но не и жилищата на слугите, което намекваше, че на домашната стража не и беше хрумнало за отклоняване с цел проникване. Небрежност, показателна за липса на въображение. Общо взето както беше очаквала. Свръхнадменните господари страдаха от тази слабост. Инициативата бе нещо опасно, защото можеше да се сблъска с надутото самомнение на Джерон. Шурк се измъкна от уморената детинска прегръдка на прист, стана и тихо нахлузи дрехите и снаряжението си. Джерон трябваше да има кабинет в съседство с личните си покой. Хора като Джерон винаги имаха кабинети, обслужваха нуждата им от легитимност. Защитите му щяха да са сложни, магията, скъпа и изпипана старателно. Но не толкова сложна, че да обърка един финат. Следователно механизмите за изключването и щяха да са прости. Другото, което трябваше да се отчете, разбира се, бе фактът, че Джерон отсъстваше. Най-вероятно щеше да има допълнителни препятствия, които нямаше да може да се обезсилят. Подозираше, че обликът им ще е свързан с живота, тъй като другите видове бе по-лесно да се задействат неволно.
тихичко пристъпи в коридора. Хъркане и сумтене на спящи и нищо друго. Доволна, Шурк отиде до напречния коридор и сви наляво. Докато се качваше, внимателно стъпваше по краищата на стъпалата, където свръзките намаляваха вероятността от издайническо изскърцване. Излезе на първата площадка, пристъпи към вратата и спря. Замря. По вратата беше прокарана спусъчна жица, наместена от последния слуга, използвал коридора. Понякога най-простите лармени устройства успяваха, докато по-сложните се проваляха, ако не за друго, то само защото крадецът очакваше да се натъкне на нещо сложно. Тя обезвреди механизма и натисна дръжката. И се озова в друг слугински проход, минаващ успоредно на официалния коридор, което говореше, че разположението в имението на Джерон е типично. Намери вратата точно където бе очаквала, вдясно в отсрещния край. Още една спусъчна жичка, която се наложи да освободи, след което пристъпи през прага. Коридорът беше неосветен, умно. Три врати по отсрещната стена, от стаите зад тях не струеше светлина. Беше съвсем сигурна, че е открила личните покои на Джерон Еберикт. Едва различими в сумръка. На най-близката врата бяха изрисувани многобройни таинствени символи. Шурк пристъпи, за да ги огледа. И замръзна, когато нечий глух глас каза. Некадърност. Той поне казва така. И сега трябва да му се отплатя. Тя се обърна. Бавно. Видя седнал мъж, опрял гръб на стената и изпружил крака, кивнал глава на една страна. Ти си умряла, рече мъжът. Това закана ли е, или наблюдение? Просто нещо общо за двама ни, отвърна той. Не ми се случва много често напоследък. Знам точно как се чувстваш. И Джерон те е поставил тук да пазиш стаите му. Това е наказанието ми. За некадърност. Да. Джерон не уволнява хора, знаеш ли. Убива ги и след това, зависи колко им е ядосен, или ги заравя, или ги задържа известно време. Предполагам, че след време ще ме погребе. Без да ти освободи душата. Често забравя за това. Тук съм, за да му ограбя всичко, което има. Ако беше жива, щях да те убия по някой чудовищен, ужасяващ начин. Щях да стана от този стол, да затътря крака, да протегна ръце и да загръщя въздуха с пръсти. Щях да издавам зверски звуци, да стена и да съскам, все едно че жадувам да впия зъби в гърлото ти. Това със сигурност би спряло всеки крадец. Жив де. Щеше. Пък аз щях да се позабавлявам. Но аз не съм жива, нали? Не си. Но имам един въпрос към теб и е важен. Добре. Питай. Защо, след като си мъртва, изглеждаш толкова добре? Кой ти е подстригал косата? Защо не гниеш като мен? Да не са те натъпкали с билки? Грим носиш ли? Защо бялото на очите ти е толкова бяло? Устните ти защо са толкова лъскави? Шурк помълча за миг, после попита. Това ли беше единият ти въпрос? Да. Ако искаш, мога да те запозная с хората, допринесли за новата ми външност. Сигурна съм, че могат да направят същото и за теб. Наистина ли? Дори маникюр? Абсолютно. А да ми подострят зъбите. Нали разбираш, да ги направят по-остри и страшни? Е, не знам колко ще си страшен с фризирана коса, грим, идеални ногти и лъскави устни. Но остри зъби. Не мислиш ли, че острите зъби ще плашат хората? Защо просто не се задоволиш с тези? Повечето хора се плашат от гниещи неща, от неща, които гъмжат от черва и миришат като прясно отворен гроб. От зъби и ногти, извити като на хищни птици. Харесва ми. Мисленето ти имам предвид. Благодаря. Е, трябва ли да се притеснявам за тези прегради? Не. Всъщност, мога да ти покажа къде са всички механизми за алармите. Това няма ли да те издаде? Да ме издаде. Хе-ме. Ами аз идвам с теб, разбира се. Стига да можеш да измъкнеш и двама ни от тук. О, разбирам. Сигурна съм, че ще се справим. Как се казваш, между другото? Харлест Еберикт. Шурк го изгледа очудено. О, но ти умря преди 10 години, поне според брат ти. 10 години. Само това ли знаеш? Каза, че си паднал по стъпалата. Или нещо подобно. Паднал по стъпалата. Или хвърлен от терасата. Може би и двете. А какво не си успял да направиш, че си наказан така? Не помня. Помня само, че бях некадърен. Това беше много преди Джерон да спаси живота на краля.
Как е могъл да си позволи магията, нужна да обвърже душата ти към тялото? Мисля, че го нарече услуга. Шурк се извърна към вратата. Тази ли е за кабинета му? Не, това е стаята, в която си ляга с любовниците си. Ти търсиш и тази тук. Възможно ли е някой да ни чуе в момента, Харлест? Не, стените са дебели. Последен въпрос. Шурк го погледна изпитателно. Защо Джерун не те е обвързал с магия за вярност? На бледото му лице се изписа изненада. Ами, нали сме братя? Преодоляха алармите и влязоха в кабинета на Фина Джерун Еберипт. Той не държи много пари тук, каза Харлест. Предимно платежни нареждания. Разпръсва си богатството, за да го защити. Много разумно. Къде му е печатът? На бюрото. Много неразумно. Направи ми услуга и почни да ги събираш тези нареждания. Шурк отиде до бюрото и вдигна масивния, пищно украсен печат и дебелите восъчни отливки, струпани до него. Този восък е с уникален цвят, нали? О, да. Много плати за него. Харлест отиде до една от стените, смъкна един гоблен и се видя малка вратичка. Той обезвреди няколко жички и я отвори. В нишата освен купчи на ръкописи имаше малка инкрустирана с скъпоценни камъни кутия. Какво има в кутията? Попита Шурк. Харлест я вдигна и я подаде. Парите му в брой. Както казах, никога не държи много. Тя огледа за купчалката, увери се, че няма клопка, завъртя я и вдигна капачето. Не били много ли? Харлест, тази кутия е пълна с диаманти. Той се приближи, награбил цял наръч свитъци. Така ли? Мисля, че е осребрил поне няколко акции. Сигурно е. Обаче защо? За да ги използва за нещо много скъпо. Е, ще трябва да се оправи без тях. Джерун много ще се ядоса. Харлест поклати глава. Ще побеснее. Ще почне да ни гони и няма да спре, докато не ни намери. И тогава какво? Изтезания? Ние не изпитваме болка. Или ще ни убие? Ние вече сме умрели. Ще си прибере парите. Няма да ги намери, ако вече не съществуват. Харлест се намръщи. Шурк се усмихна, затвори кутийката и я заключи. Не, че на нас ни трябват, нали? Това е все едно да хвърлиш Джерун от терасата или да го бутнеш по стъпалата, само че финансово вместо физически. Ама той ми е брат. Който те уби, но не ти позволява да умреш. Вярно. Значи излизаме през терасата. Имам един приятел, който скоро ще започне друга отвличаща атака. С мен ли си, Харлест? И ще ми направят остри ногти, нали? Обещавам. Да вървим тогава. Вече почти се сънваше и земята димеше. Кетъл седеше на един изгърбен корен и гледаше бавно влачещия се през сухата трева около дървото крак. Мъжът беше изгубил ботуша си при борбата. Тя видя как пръстите се размърдаха миг преди черната пръст да ги погълне. Беше се борил упорито, но след като челюстта му беше отпрана и гърлото му се напълни с кръв, съпротивата му не продължи дълго. Кетъл облиза пръстите си. Добре, че дървото все още беше гладно. Лошите под земята бяха започнали лова си, дращеха, пълзяха и убиваха всичко по-слабо. Скоро щяха да останат само шепа, но те щяха да са най-лошите. И тогава щяха да излязат. Не го очакваше сухота. А тази нощ се помъчи много, докато намери жертва по улиците, някой с лоши помисли, озовал се там, където не трябваше да бъде по причини, които не бяха добри. Наистина ставаше все по-трудно. Тя прокара оцапаните си с кръв пръсти през мръсната си коса и се зачуди къде ли са изчезнали всички престъпници и шпиони. Беше странно и обезпокоително. А приятелят ти, онзи, който беше заровен под най-старото дърво и беше казал, че е вкъпан. Не можеше да продължи повече, дори и с нейна помощ. Но помощ идваше, макар да не беше сигурна, че ще дойде на време. Замисли се за онзи мъж, Техол, който се беше отбил предната нощ, за да поговорят. Изглеждаше съвсем добър. Надяваше се да я навести отново. Може би той щеше да знае какво да направи. Завъртя се върху корена и се загледа към квадратната кула. Да, може би той щеше да знае какво да направи. След като кулата вече бе мъртва.